Добро утро! Денят започва с мен Христина Христова и с Иво Бързаков, Юлия Наева и Владимир Ковачев. Останете с нас до 9. Заедно с редактора на предаването днес, Габриела Гаврилова, сме се погрижили за това отново да сте добре информирани. Празниците продължават. Бабин ден е. Честит празник на всички акушерки, които първи посрещат на този свят новия живот. Сестра ми също има рожден ден. Позволете ми нея да я поздравя, да бъде здрава. И това е най-важното, особено, що се отнася и до нейните колеги, които са на първа линия в борбата с коронавируса. Така започваме предаването днес и разбира се с новините, Юлия. Здравейте и от мен и честит празник. Да се включа в тези поздрави, Христи, с удоволствие. Ние ще започнем с новините отвъд океана тази сутрин, защото президента Доналд Тръмп осъди случилото се в Капитолия. Това го направи във видеообращение в Твитър, след като отново получи разрешение да публикува в социалната мрежа. У нас ще погледнем към предстоящите консултации, които продължават. Днес президента Труман Радев ще се срещне с представители на ЦИК. И разбира се, няма да изневерим на традицията да дадем актуална информация за разпространението на COVID. Тази сутрин новите случаи са 867. Всичко за организацията на изборите ще говорим днес и в нашето предаване, защото пък вчера се срещна и с кметове и Сдружението на общините всъщност каза своите притеснения за това. Разбира се, ще поговорим и за ваксините, онези, които имаме и които очакваме в нашата страна. Какво в спорта? Първо да питам Влади дали има някой, кой да поздрави. Вие поздравихте за бабин ден, ти сестра ти, някой така друг. Така е, да, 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 ето, да, той поздравява баба си. Баба ми гледа за поредна сутрин. Стана пред телевизора, бабо, поздрави. Празници да има, Иво, няма лошо. Не е ли така? Някой да поздрави. Не е ли така? Ние сме тръгнали така цялото предаване. Ами той януари месец е такъв. Ми да. Вчера ти имени, баща ти и така нататък. Йордано ден преди това, някой го забравиха в ефир. Данчо, поздрави и на Данчо, да, извинявайте. Малко закъснение. Продължавай. В спортните новини какво ще видим? Разбира се, ще си говорим за темата Ботев Пловдив, тъй като новият собственик Антон Зингаревич трябва да стъпи в власт съвсем скоро. Феновете започнаха изкупуване на останалата част от акциите, 39% на брой. Знаете, че голяма част от акциите на Ботев са част са в собственост, всъщност на сдружение Ботев, така че той трябва да получи 99% от акциите и да встъпи в така власт в клуба на канарчетата. Да се надяваме, че това ще се случи в идните дни. Да се надяват феновете на Ботев Пловдив, всичко ще бъде наред. Тогава ще има какво да им честитим и на тях, и празник ще си. Нека да има празници. Аз искам така с добро настроение да откривам всяко едно предаване, пък не знам за вас. Януари особено го предполагам. Влади, какво ще бъде времето днес? Предимно облачно, не съвсем празнично, с валежи. Днес имаме предупреждение за значителни количества в няколко общини в Югозападна и в Западна България. Впрочем, валежите ще продължат и в близките дни. Вече на все по-ниска надморска височина ще бъдат те от сняг. Ще има предупреждение за поледици. Общо взето това е обстановката. Подробностите след малко ще разберем. А сега вижте първите за деня новини. Денят започва в петък. Как ще се изгради новият лифт на Витоша без промяна на плана за управление? Гост – главният архитект на София Здравко Здравков. Реакции и анализи след штурма на Капитолия. Има ли напредък в битката с пандемията, за ползите от ваксините и тяхното приложение? Имунологът доктор Велизар Шиваров. Ще се справят ли общините с организацията и провеждането на изборите? Кметът на Велико Търново Даниел Панов. Без сурва в Перник. При какви условия ще се проведе традиционният ритуал? Ще направим обзора на темите по света и у нас с нещо, което и вчера коментирахме. Днес също ще продължим, защото и продължават естествено и анализите по цял свят на това, което се случи в Съединените американски щати. Знаете, нахлуването, безпрецедентното нахлуване в сградата на Капитолия. Но нека първо да видим обобщението на случилото се. В 13 часа местно време десетки привърженици на Доналд Тръмп успяват да проникнат в Капитолия. Вече няколко часа са протестирали в сърцето на американската столица. Настояват, че не Джо Байден, а Тръмп е истинският победител на президентските избори. Кои са хората, които штурмуваха една от най-строго охраняваните сгради в света? Активисти на движението QAnon, като този мъж, чиято снимка обиколи света. Крайнодесни екстремисти, мъже, които развяват флага на конфедерацията.
този момент тече съвместно заседание на двете камери на Конгреса. Последна стъпка преди Байдън да встъпи в длъжност като следващия президент. На конгресмените е наредено да се скрият, да не вдигат шум и да сложат противогази. Казаха ни, че има пробив в сигурността. В сградата са проникнали хора. Залата е заключена. Агресията на протестиращите е насочена не само към конгресмените, но и към полицаите и журналистите. Повече от 4 часа стотици полицаи и агенти на ФБР и Националната гвардия се опитват да потушат напрежението. В Вашингтон е обявено извънредно положение и вечерен час от 18 вечерта до 6 сутринта. На фона на безпрецедентните сцени пред Конгреса, в емоционално обращение, Джо Байдън призова настоящия президент да сложи край на насилието. Тези сцени на хаос в Капитолия не отразяват истинското лице на Америка. Това не сме ние. Това е малка група екстремисти, отдали се на беззаконие. Днес не сме демократи или републиканци. Това са Съединените американски щати. Никога, никога до сега не е имало нещо, което да сме опитали да постигнем заедно и да не се е получило. Господин Тръмп, направете нещо. В типичния си стил Тръмп публикуваше противоречиви послания в Твитър. Макар и да призоваваше за спокойствие, той отново и отново повтаряше, че е загубил изборите само заради измама. От Твитър блокираха профила му за 12 часа. Трябва да има мир. Трябва да има закон и ред. Никога не се е случвало подобно нещо. Откраднаха ни изборите. От мен, от вас, от страната ни. Това бяха едни манипулирани избори, но не бива да играем тяхната игра. Трябва да има мир. Приберете се у дома. Равносметката. 4 загинали протестиращи, 10 ранени и от двете страни, над 50 арестувани. Когато и последният протестиращ беше изведен от Капитолия, конгресмените се върнаха в залата. Днес беше извършено едно срамно посегателство срещу нашата демокрация, но то няма да ни попречи да изпълним дълга си и да утвърдим избора на Джо Байдън и Камала Харис. На подновеното заседание и последната надежда на Тръмп да се задържи на власт се изпари. Подкрепиха го само 7 от 92 сенатори и републиканци. Конгресът обяви, Джо Байдън е следващия президент. Ползвайки чужд профил в Твитър, той най-после призна поражението си. Ще има контролиран и мирен преход на властта на 20 януари. Макар това да е краят на най-великия първи мандат в президентската история, това е само началото на нашата борба да направим Америка отново велика. Джо Байдън трябва да встъпи в длъжност на 20 януари. Церемония, която очаквано ще премине при безпрецедентни мерки за сигурност. Светът остро осъди безпрецедентното нахлуване в сградата на Капитолия, реагира и българският външен министър. В профила си в Твитър Екатерина Захариева написа, че България осъжда атаките срещу сградите на Конгреса в Съединените щати. Цитирам, насилието никога не е решение. Общественият ред трябва да бъде възстановен, така че да имаме мирно предаване на властта в Съединените щати, изтъкна още Захариева. Още реакции, вижте в следващата минута. Позор, срам, ужас, атака срещу демокрацията, покушение срещу свободата, малка част от реакциите на световните лидери. Това не е Америка, бяха категорични мнозина. Позорни сцени в Американския конгрес. Съединените щати са стожер на демокрацията по света и сега е жизнено важно да има мирно и почтено предаване на властта. Американският конгрес е храм на демокрацията. Да бъдеш свидетел на сцените от тази вечер в Вашингтон е шок. Вярваме, че Съединените щати ще осигурят мирно предаване на властта на Джо Байдън. Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова публикува на страницата си във Фейсбук пост на известна американска журналистка. Съединените щати никога вече няма да могат да кажат на света, че ние сме образец на демокрацията. Германският канцлер Ангела Меркел каза, че видяното пред Капитолия я натъжава и ядосва. Наред с осъждането на безпрецедентното нахлуване, светът изрази и увереност в бъдещето на американската демокрация и възможността на избрания за президент Джо Байдън да обедини американците. Думите на избрания за президент Джо Байдън, както и реакциите на двете големи партии в САЩ, ме убедиха, че демокрацията е по-силна от нападателите и размириците. Но лъч надежда е фактът, че Конгресът продължи работата си и убеждението, че с потвърждаването на победата на Джо Байдън и Камала Харис, Съединените щати ще отворят нова глава за демокрацията след по-малко от 2 седмици. Това, което се случи днес във Вашингтон, не е Америка, определено. Ние вярваме в силата на нашите демокрации, вярваме в силата на американската демокрация.
Премиерите на Испания, Канада, Педро Санчес и Джастин Трюдо призоваха американската демокрация да бъде подкрепена. И към още нещо, което ще анализираме в студиото малко по-късно. Продължаващите консултации на президента Румен Радев за безопасно провеждане на изборите. Целта е да се намери рационално решение за провеждане на предизборна кампания и изборен процес, които да гарантират здравето и правото на вот на всеки българин. От Обществения съвет към ЦИК направиха и конкретни предложения. Кметове на БСП и ДПС от Националното сдружение на общините изразиха известни опасения относно организацията на вота. Но председателя на сдружението Даниел Панов увери, че има пълна готовност за провеждането на изборите и очакват конкретната дата, за да пристъпят и към конкретни действия. С Даниел Панов ще разговаряме днес. Държавният глава подчерта, че трябва да се постигне високо доверие в изборния процес и в здравните мерки, които ще се предприемат. Така че да имаме една нормална избирателна активност, в резултат на която да имаме легитимен парламент. Защото само легитимният парламент може да излъчи устойчиво, добре работещо правителство и да се започне демонтажа на порочният управленски модел. Според Обществения съвет към ЦИК е възможно без промени в изборния кодекс, само с решение на ЦИК, да се уреди гласуването на хората под карантина. Ако ЦИК вземе решение, че поставените под карантина могат да гласуват с подвижна избирателна кутия, според мен това би било начин, по който да бъде осигурена тази възможност на българските избиратели, които са под карантина. Предлагат също броенето на бюлетините да се наблюдава онлайн, така ще се осигури прозрачност на този процес, без да се струпват много хора. Председателят на съвета увери, че ще има възможност машините за гласуване да се дезинфекцират и така няма да създават опасност за здравето на гласуващите. На срещата с Националното сдружение на общините Румен Радев посочи, че кметовете са хората на първа линия за целия изборен процес и от тяхната организация и мотивация зависи хората да получат убеденост, че техните права ще бъдат защитени. Изрази опасение обаче, че подготовката за вота изостава. Дали датата е края на март или края на май, все ще бъдем в пандемия. То е ясно. Някои неща трябваше да започнат да се вършат отдавна. Председателят на Националното сдружение на общините Даниел Панов увери, че още като са чули намерението на президента да насрочи изборите за 28 март, са започнали подготовката за вота. Ние имаме пълна готовност в момента, след като ви във вашите правомощия са да обявите датата на изборите за парламент, ние да започнем реалната подготовка, но вече имаме и подготвителен процес, който сме започнали. Панов отговори и на притесненията, които изразиха вчера кметове на малки населени места. Напомни, че на тях се делегират дейности по организацията от кмета на съответната община. И след като стане ясна датата, те ще получат информация за своите ангажименти. Кметът на Троян изрази опасение дали ще може да се осигури възможност за всички карантинирани да гласуват. Кметът на Кърджали предложи да се направи график за почасово гласуване и коридори за рисковите групи. А президентът обобщи. Мисля, че обединявайки усилията, фокусирайки се върху проблемите превантивно, в край на краищата ние ще успеем да проведем с достатъчна подготовка, както и вие настоявате, време за подготовка, да проведем избори, които да имат, още веднъж подчертавам, нормална избирателна активност, за да имаме най-важното легитимен парламент, в който гражданите да имат доверие. Консултациите на президента утре продължават със среща с ЦИК. Премиера Бойко Борисов отново потвърди тезата си, че президентът на 7 декември, след това на 19 декември, е обявил, че ще насрочи изборите за 28 март, а сега търси начин да ги отложи. Борисов припомни, че президентът на 7 декември и след това на 19 декември е обявил, че ще насрочи изборите за 28 март, а сега търси начин да ги отложи. Кой диктува на президента датата 28 март? И кой сега му казва, виждайки социологическите агенции, червени, бембени, сини, че ГЕРБ е първа политическа сила към момента, не казвам, че това ще е на изборите, но към момента, желание, разбира се, да ги продължава или да ги отлага. Според него, консултациите на държавния глава за изборите са излишни. Подкани щаба да попита Световната здравна организация как ще се развива пандемията през март. Много нечистоплътно е да искаш медицинските лица да дадат прогноза. Те дори за времето не могат да дадат прогноза каква ще бъде на 28 март. Сняг, слънце, дъжд. Април месец е друго, май месец е друго времето. Дет се вика май месец, може и на открито секции да се направи.
Правителството се готви за избори на 28 март и ще почерпят опит от държавите, които са провеждали избори в пандемия. По темата избори, изцяло правомощието на държавния глава е да определи датата за избори. Считам, че след като е казал 28 март да ни вика за консултации, е само да си измия ръцете с нас, да кажат някой не е съгласен, страго от избори. Не, 28 март. Борисов коментира и твърдението на държавния глава от вчера, че е нормално ДПС да подкрепи ГЕРБ на изборите за президент заради връзките на Борисов и Пеевски. Логично е партията на господин Пеевски да подкрепи Борисов за президентските избори. Те са, както знаете, ортаци в бизнеса и в политиката. Още повече господин Борисов е и довереното лице на турският президент Ердоган, който поздрави конференцията на ДПС. Да се вкарва президента на друга държава в един вътрешно махленски, защото вече спора ни отдавна не е политически, той е махленски. Изведнъж се заговори за ортаци. Да, аз мога му кажа, че ортак с череп. Мога. Какво общо има маса с Пеевски? Борисов обяви и кога ще открие официално Балкански поток, който според него устройва всички държави в региона. Казва, че за да има откриване, трябва да се разгледа целият пакет. Тогава, когато имаме целият газов хъб Балкан, гръцка връзка, Балкански поток, връзките с Сърбия, с Румъния, с Гърция, тогава ще направим откриване и ще поканим всичките съседи. И гърци, и турци, и сърби, които имат интерес и вече България отново се върна на газовата карта. Предстои и разширението на Чирен и през февруари се пуска поръчката за подмяна на всички стари руски компресори. Развитие по казус в ляво. Националният съвет на БСП изключи лидера на пловдивската структура Георги Гергов от партията, след като бяха събрани необходимите подписи. По казуса са се произнесли контролните и колективни органи. По-рано вчера обаче пловдивчани обявиха, че ще снема доверието си от изпълнителното бюро на Националния съвет на левицата. Позицията си те ще депозират днес на Позитано 20, където ще настояват за среща с Корнелия Нинова. Десетки социалисти се събраха пред централата на БСП в Пловдив в подкрепа на Георги Гергов. Социалистите в Пловдив смятат, че атаката срещу градската организация се прави умишлено преди изборите. Някои от нашите другари, тук, които се изказваха, казаха, че според тях идеята на Позитано 20 е служебно да нагласи листите. Най-вероятно точно това е истината. И изобщо ръководството на БСП иска ли да спечели тези избори? Лично за мен отговор е не. Според градската левица, на национално ниво партията си служи с интриги, натиск и заплахи. Най-лесното е ние утре да си оставим партийните билети на Позитано. И аз ако не получа разумни отговори, аз не виждам как ще ги получа, по всяка вероятност ще оставя партиен билет и моето членство на Позитано. Георги Гергов не присъства на срещата. Няма да пътува и до София утре. Мотивът му – да не влияе на партийния актив. И за предстоящата вакцинация в понеделник се очаква първата доставка у нас на препарата на Модерна, обяви вчера здравния министър. Според оперативния щаб мерките дават резултат и тенденциите в разпространението на вируса са положителни. Обсъждат се няколко варианта при какви условия да започне масовата имунизация на хората над 65 години. 500 000 дози, достатъчни за имунизацията на 250 000 души, трябва да получим според договора с Модерна. В понеделник трябва да пристигнат 2000 от тях. В Болбил има условия за съхранението и разпределението на ваксината към останалата част на страната. Предимството при тази ваксина е, че от 2 до 8 градуса тя може да се съхранява до 30 дни, което в значителна степен ще бъде облекчение за разпределянето на ваксината. Обсъждат се няколко варианта при какви условия да започне масовата имунизация на хората над 65 години. Варианта единия е да започнем по възрастови групи от най-възрастните с стъпка 10 години. Другият е да бъдат пациентите с хронични заболявания. До тогава ще имаме възможност по електронен път да проверяваме пациентите, които са с хронични заболявания. Враца, Русе и Варна са областите с най-висока 14-дневна заболяемост към този момент. За първи път от доста време имаме три области, които слязаха под границата на 120 на 100 000. Това са
Кърджали 87 на 100 хиляди, Разград 96 на 100 хиляди и Габрово 113. В средата на януари ще стане ясно дали учениците от 5-ти клас нагоре ще тръгнат на училище. Кметът на София Йорданка Фандъкова не вижда необходимост от промяна на плана за управление на Витоша, за да бъде ремонтиран княжеския лифт. На вчерашната среща в общината министъра на околната среда и водите, министъра на земеделието и храните, главния архитект на столицата, експерти и общински съветници се реши, че възстановяването на лифта може да стане и без исканите промени в плана за управление на Софийската планина. От фирмата собственик на съоръженията не са доволни от решението и ще продължават да настояват две от стъпките да бъдат сменени, а главния архитект на София Здравко Здравков днес ще бъде мой гост. Фокусът в последните месеци е насочен към княжевския лифт. Той е по-скоро туристически и реконструкцията му няма да реши проблемите в ски-зоната, но пък ще е добро начало и ще подобри достъпа до планината. Една от важните цели, която сме си поставили и лично аз работя по нея, това е да можем да осигурим достъп до Витоша за всички софианци. Затова обявих още преди една година, че с или без желанието на собствениците на съоръженията на Витоша, ние започваме процедури за тяхното възстановяване. От Витошевски заявяват, че искат да възстановят съоръженията, но продължават да поддържат тезата, че промени в плана са необходими. Предложението им за нов лифт не може да стане без промяна в стъпките. Промяна в плана е необходима единствено ако има удължаване на някой от лифтовете. Ако е за възстановяване и реконструкция, не е необходима промяна в плана. Още в първоначалния си проект за осъвременяване на съоръженията в планината, Витошевски предлагат княжевският лифт да стига по-нагоре и да се свърже с друга изоставена ски местност – Конярника. Планове за удължаване има и за Драгалевската въжена линия. Неработещите с години влекове Спас и Боби пък все някога трябва да се превърнат в седалкови лифтове. За подобни промени вече със сигурност ще са необходими исканите промени в плана. Това беше потвърдено и от главния архитект. Промяната в плана за управление на парка ще е необходима само единствено, ако се удължават съществуващи съоръжения, както е необходимо да се удължи лифта Заека или Драгалевски лифт. Главният архитект и кмета на София не отричат напълно и варианта за възстановяване на княжевския лифт с промяна на две от стъпките. Това е и предложението на Витошевски и то вече е изпратено за съгласуване към Министерството на околната среда и водите. Този вариант обаче изисква специализиран подробен план, който може да се проточи с години. Аз представям варианта, в който удовлетворяваме изискванията на хората. Правим ново модерно съоръжение. Не използваме старите стълбове, използваме само старите фундаменти. По този начин може да направим едно ново модерно съоръжение, спазвайки старото трасе, спазвайки старите фундаменти. Експертите от Университета по строителство и геодезия били категорични, че това може да се случи. Експертите, с които Витошевски работят обаче, смятат, че без промяна в стъпките модерен лифт не може да се построи. 6-годишно дете написа приказка, която няколко дни по-късно беше издадена в книжка с илюстрации, и то от непознат човек. Семейството не очаквало такава добрина, а 6-годишният писател Виктор Леков останал най-изненадан от милия жест. Имало едно време, когато понякога сосочетите бягали от стопанина си и един ден сосочетите това и направили. Една история за бягство, но със щастлив край. Вълнуващите приключения на кокошките и притесненията на техния стопанин, който ги преследва през морета и океани, са представени по завладяващ начин през погледа на малкия писател. Там веднага видели цочочките на стопанина и той им се постарал, но те се извинили с много мил цудят. Съвсем на шега майката на Виктор публикува историята във Фейсбук, а след като я вижда непозната жена, веднага си представя приказката в илюстрации. Реших, че това невероятно приключение трябва да има свой собствен дом. На мен това ми върна вярата в чудесата, честно казвам, защото това си беше някакво чудо. Иначе приказки сигурно пишат много деца и съм далеч от мисълта, че това е най-невероятната приказка, която някой някога е писал, но това, че някой пък направи книжка за детето ни по нея, е абсолютно чудо. Споделената емоция, която се изразяваше в изпратените снимки и милите думи на майката, ми показа, че много малко им трябва да бъдат щастливи на децата и е хубаво, когато им го осигуряваме. Едно такова детско творчество, разписано на хартия и след това качено, макар и в социалните мрежи,
ме провокира допълнително да споделя с майката, че подобни дейности, подобни творчески инициативи в децата трябва да бъдат поощрявани, именно за да не изяде мишката книжката. Виктор се научил да чете от много малък, а първото нещо, след като отвори очи сутрин, е да разлисти страниците на любима книга. Предимно чете, играчките му са прешасали и мисля, че това е нещото, което взема най-големия процент от времето му, когато си е вкъщи. От много маничък се научи да чете и наистина това го вълнува и му е много интересно. И ние като цяло опитваме да подхранваме интереса му натам, на където върви. И го оставаме да върви с негово темпо и не го насилваме в тази посока. Но той очевидно си има някакъв интерес натам за сега. Отскоро 6-годишното дете развива и таланта си на разказвач. За да може да радвам другите хора от мен по принцип. Затова обичам да пиша. Дай Боже, може да съм дала началния тласък на български Андерсен след време. Пожелавам си да намери нещото, което него го прави щастлив и да успява да живее с него, без да се налага да прави неща, които са му скучни и неприятни. А дни след като има издадена книга, Виктор вече има идея за нова космическа история за детектив на планетата Марс. Прекъсваме за кратка реклама. Останете с нас, за да направим и заедно обзора на социалните мрежи. Време е да направим заедно обзора на социалните мрежи. Както виждате, вече сме се събрали в пълен комплект. Денят започва. БНТ, знаете нашата Facebook страница, в която може да коментирате темите в днешното ни предаване, да задавате вашите въпроси към гостите ни. Редактора Габриела Гаврилова следи за всичко, което ни пишете. Като казваме въпроси, знаете също така, че сайта на БНТ, bntnews.bg, пък е мястото, което може да задавате въпросите си, свързани с ваксините. Има специална секция за това. Поели сме ангажимента с журналистите от БНТ да потърсят важните отговори от точните хора, проферена информация от специалисти. Вече сме направили едно обобщение. Това е второто такова, всъщност, което правим с някои от въпросите и отговорите на специалисти. И днес ще продължим темата и в нашето предаване е с доцент Чиваров. Така че вижте това на нашия сайт и продължавайте да ни пишете, за да може наистина всичко, което ви интересува и е проверено като информация, да го получавате на време. Нека сега вече и да погледнем и към социалните мрежи, нещата, които коментирахте или оставаме на нашия сайт, Юлия? Да, оставаме на нашия сайт, защото там има един доста любопитен материал на Милена Кадийска, автор на публикацията, която ще покажем. Кой е мъжът с рогата от штурма на Капитолия? Знаете, случващото се там от последните дни наистина продължава да предизвиква широк отзвук. Днес пък съобщихме за това, че Доналд Тръмп има нова публикация в Twitter, така или иначе. Но да обърнем внимание на въпросния мъж, който нашите зрители вече виждат. Той се появи с шапка от мека кожа с рога и привлече вниманието на медиите. Неговото име е Джейк Анджели и е от Аризона, забележителна фигура в движението за теория на конспирацията, което подкрепя президента Доналд Тръмп. А за първи път той влезе в сериозното подозрение на медиите, като започна да се появява облечен по абсолютно същия начин на крайно десни митинги в Аризона миналата година, през февруари 2020. Предвождаше митинг на Тръмп в Финикс, така че за въпросния господин, който наистина продължава да привлича много вниманието на хората в социалните мрежи, нашите зрители могат да прочетат повече на нашия сайт от Милена Кадийска. Между другото, всички неща, с които беше облечен, така да ги наречем, рога и прочее, в един популярен сайт за продажба вече имат своята цена. Ако искате да приличате на него, може да си поръчате.
Истината е, че просто е бил на кукерския събор в Перник и затова се облекал така. Истината е, Иво, че за втора поредна година фестивал Сурова ще бъде отложен. Той, 2018, той се е подготвил да дойде, но няма да дойде, очевидно. Може да е идвал преди това, ти откъде знаеш? А други пък след появата му писаха в социалните мрежи какво пък и беше на 2020 година на фона на визията на това, този човек. Това, което се случи, да. Но защо бе? Доста добре се беше облекал. Страхотен. Каза фестивала Сурова. Днес ще говорим с кмета на Перник за това, защо фестивала се отлага и в крайна сметка пък как ще се проведат кукерските игри в селата, при какви мерки за... А може ли да е онлайн фестивала? Моля? Онлайн фестивала. Много интересно би се получило, защо не вече всичко свикнахме да виждаме онлайн, така че може и да може, не знам. Добре, хайде вече да погледнем и към сюжетите, които публикувахте вие самите в социалните мрежи. Нещо, което възмути Дебора Стойкова. Едно 30-40 годишно дърво умря заради един знак. Почивай в мир. Дървото го отрязаха около 15 декември, тъй като Яворов вече е зелена зона. Става дума, разбира се, и за разширяването на, знаете, на зелена зона в централната градска част, широкия център на столицата. Очевидно това дърво е пречило да се вижда знака именно за зелена зона. Не знам доколко това е оправдание или не да се отреже дърво, но ето че на някому е направило впечатление. Може да е било опасно. Така да е оправданието. За знак. Не знаем повече подробности. Или да надявам, че на негово място ще засадят на друго място, съседство от други. Иво, оставам на теб следващата снимка за коментар. Тя е доста интересна. На Константин Кочулев. Слава, това балкон ли е? Не, слава Богу, не от моя балкон. Продава се кълъв за балкон, 100% качество, пише той. Някой се опитал да се направи изолация на балкона и вижте какъв е резултата от това. Качество. Не е много забавно. Добре, че не е минавал никой в този момент оттам, защото... Ето това е доста леко. Те са 5 пана. Нищо не мога ти стане, ако те удари. Ето, аз знаех, че ти трябва да коментираш тази публикация. На мен изглежда много опасно. Е, интересно, истината съм работил в този бранш. Наистина. Е, като бях дете. Като дете си бил строител. 11. Експлоатация. Не, помагах. Помагах на един приятел. Добре. Така, продължаваме нататък. Благой Благоев, забелязан образцов съсед в Разград. Добрия пример. Да не кажат отново нашите зрители, че показваме по-неприятни неща, а нещо наистина, което е достойно за уважение най-малкото, защото човек е намерил начин да предупреди съседите си, че от определена дата в конкретен апартамент ще се проведат строително-ремонтни дейности. Ето, продължаваме. Само изолация. Съм заработил само в изолацията. Ще се спазват часовете за почивка, както уточнява човека, комфорта на всички в блока и благодари за разбирането. С усмивка и остава на разположение. Сами може да прочета. За допълнителна информация или друг ремонт, пише той. Ако иска да мине телефона. Едва ли съседите така или че са останали очаровани от новината, но поне е, че поне някой се предупреждение. Защото някои хора започват ремонт без никакво предупреждение, дори не спазват часовете за почивка. А това пък е. Събота, неделя, 8 часа, бормашини. Това е любим момент, ама събота, неделя, почивни дни и тогава хората могат да си направят ремонт. Е, в крайна сметка, в тази пандемия, то всеки ден е почивен. Не за всички. Добре, погледаме. Влади, това е твоето видео, вероятно, да не се изненадаш. Вероятно. Всеки момент ще разбера, да, твоето видео. Действително успях да го асимилирам. Сега това са кадри от Саудитска Арабия на този изключително красив кърво-червен залез. Кадрите са заснети само ден преди новата година в Рияд. Карате да се замислиш като, може би, еманация на емоционалните състояния на хората тази година или може би като предзнаменование, поне сигурно се отваря път за интерпретация. Но да, сигурно след него край на света тотално, просто. Да. Добре. Падам си аз по такива апокалиптични кадри, защото те винаги в себе си съдържат нещо по-дълбоко, т.е. под тези притеснителни червени нюанси има някаква по-голяма дълбочина, някакво спокойствие. Завършва природата винаги предлага съвършенство. Завършва един цикъл, цикъла на деня. Да. Ще ви покажем сега нещо, което разказва Велян Симеонов. Става дума и за новината, с която започна годината, че вече в градския транспорт в София
контролерите го бяват с билет от 30 лева, ако нямаш билета, не продават такъв от лев 60. Знаете, и шофьорите на градски транспорт не продават билети заради противоепидемичните мерки. Та Велян разказва, че е чакал на спирка, където е няма обутка, павилон и така нататък, качва се в трамвая и оттам очевидно не е могъл да си закупи билет, както казахме от шофьора. След този един момент обаче влиза и контролата и цитирам, ето го и самия разговор. Къде да си закупи? Вие сте длъжен да сте си закупил. Ама откъде? Можете от български пощи, от всеки тото пункт. Разбирам, трябваше да отида до пощата, да си взема билет за 4 спирки с трамвая. Това нормално ли е? И така нататък. Обяснява, че трябва да се плати глобата веднага, за да получи ето този билет от 30 лева. Вместо, ако не го направи на момента, след 3 дни става 50, ако и тогава не се плати тази глоба, се завежда дело, което се заплащат вече разноските по него и може да стигне до 300 лева. Страхотно сте го измислили. Или браво, иронично пише той. Аз имам въпрос, свързан с това, дали има така избирателно даване на тези глоби, връчване на тези глоби, защото аз така съм забелязал, че има избирателно връчване на глобите. Да, така е, факт. За съжаление. Определена група хора не получават такива глоби, и съм виждал, докато се возя в градски транспорт, че така и на пенсионери налагат глоби, което за мен е безумно. Нали? Не, то в крайна сметка е параграф 22, защото реално, когато не ти осигурят възможност да си купиш билет, и няма респективно на 3-4 спирки разстояния въобще, откъде да си купиш билет, да те губят за това, че нямаш, е просто изключително нелогично и хората, които имат така по-сериозно духовно развитие, ги усещат тия неща, правят компромиси, нали, поглеждат на другата страна, което е редно в крайна сметка, защото човека много често има желание да си купи билет, да си плати, но не са му дадени условия да го направи. Такъв е бил този случай, ние за това и го разказваме. И после като го губят и като губят така 10-20 човека, това вече става отношение към самата институция, към контрольорите, а реално не трябва да е към контрольорите това отношение, да, защото има точно много така свестни хора, които ти влизат с положението. Продължавам с градски транспорт в София, в групата Видяно в София. Ето тези клипове, показваме ви ги не за нещо друго, защото както в един от клиповете иронично се посочва, в този автобус си има полюлей. Виждате как трябва да се мине буквално, защото тази лампа изобщо не си е на мястото. Не се знае кога точно ще падне. Така че жената, която минава добре и е предпазлива, но другата е предупреждава наистина. Много така. По-бързичко, ако може, да се случат нещата, за да не бъде неприятно изненадана. Знам тук какви биха били коментарите, свързани с предишната тема. Не си, че няма къде да си купиш билет. Не си, че го бяват с 30 лева, ми вижте какви са условия. Да ти дойде къл в главата, че не си купил билет, да удари лампата по главата. То може тук да се завърти колелото иронично, ако продължим. Те ще го бият за 30 лева, но ти може да ги осъдиш след това за нанесени физически травми. Ето, например, понеже говорихме за онлайн семинари, виждаме, че и този снежен човек има онлайн семинар с колегите, може би от други страни. Там, където има сняг. Само, че забелязвам, че явно това дете, което гледахме преди време, как яде моркова на снежния човек. Да. Спомняте си. Явно изява и на тези снежни човеци, защото нито един от тях няма. Интересни са. Сега, Влади, ти ще кажеш, има ли толкова много сняг тук, да си направим снежен? Не, за такива снежни човеци най-вероятно няма да се задържи достатъчно дълго. Хопсобъл. Що не си сменял гумите ли? Не, но моето отношение е ясно. Просто е моркови да има. Да. Сега се надявам да видите какво се случва. Защото вчера не можахте да видите. И вчера не се виждаше просто. Може ли да карате колела, между другото? Защо се подсмихваш? Да, може, нали? Всички можем. Не беше оправено много сигурно в отговора си. Можем, да, абсолютно. Виждал съм, но не мога да карам. Това дете определено оцели десятката. Но поне има каска. Може да е тест драйв. Просто реши, че може би наклона на улицата му е твърде сериозен. Ама много е хубаво, между другото, много е важно да се научи да пада. Това е едно от основните неща. Аз имах същата ситуация на моста на влюбените с ролери. Фактически бях на косъм. Не, трябваше да завия в последния момент, между другото. Преди улицата. Как да поддържате форма сега в тази пандемична обстановка? Внимавайте обаче с люлките. Ако си спомням онази така парзалка, не знам в кой град беше, дето завършваше с бетонен блок срещу нея, може би не е най-добро
доброто така, място за тренировка. Не тренирайте там, но... Юле, ти си добра в табатата, чабатата, както казват някои мои приятели. Но ние такива неща зумбата. Не правим. Слава Богу. Така, след малко повече тренировки ще ли се получат нещата? Ти с... Пак ти дадох шанс да кажеш нашите спортни способности. Искам теб да те видя на детска площадка, за да го коментираме тогава с Юлия. Добре, между другото, в Южния парк има една много хубава детска площадка с една много хубава люлка. Може да ти стане лошо, ако се въртиш и гледаш земята. Няма да пробвам. Добре, толкова от социалните мрежи. Надявам се, че успяхме и да усмихнем на началото на деня ви. Вижте сега с какво продължаваме. Денят започва в петък. Как ще се изгради новият лифт на Витоша без промяна на плана за управление? Гост – главният архитект на София Здравко Здравков. Реакции и анализи след штурма на Капитолия. Има ли напредък в битката с пандемията за ползите от ваксините и тяхното приложение? Имунологът – доктор Велизар Шиваров. Ще се справят ли общините с организацията и провеждането на изборите? Кметът на Велико Търново Даниел Панов. Без сурва в Перник. При какви условия ще се проведе традиционният ритуал? Анализ на това, което се случва в Съединените щати преди смяната на властта, там ще направим и днес в нашето предаване. Знаете, Американският конгрес утвърди избрание за президент Джо Байден като победител. Това обаче стана след дълго среднощно заседание, което беше предшествано от штурма на конгреса. Включваме сега журналиста Симеон Гаспаров с неговия коментар за всичко това, което се случи в наситените часове и изминали денонощия. Здравейте, господин Гаспаров. Здравейте. Вече е време, може би, да се направи по-ясна равносметка, след като емоциите малко поотихнаха. Така каква беше целта на това нахлуване и беше ли постигната в крайна сметка тя? Това е един от най-сложните въпроси, защото 74 милиона души в тази страна гласуваха за Доналд Тръмп. Те искаха техния глас да се чуе. Той се чу, техните гласове бяха зачетени. Републиканците спечелиха доста места в долната камера, но те изгубиха президентството. Група хора... Много хора, нали, нахлуха в сградата на Капитолиума и виждате какво стана. Четири души загубиха живота си. Защо го направиха? Какво искаха? Едва ли може да се обясни с прости думи. Имаше хора, които бяха отишли просто да изразят несъгласието си. Други да покажат чувствата си на любовта си към Тръмп, защото той много е енигматична личност. Той лесно така кара хората да се влюбват в него. Той е емоционален президент. Обама също беше емоционален. Той работеше с чувствата на хората. Кенеди е бил емоционален. Но за разлика от другите, той не се появи добър държавник. Да, но и даде ли се и друг важен отговор на въпрос? Как се штурмува най-строго охраняваната или поне една от най-строго охраняваните сгради, не само в Съединените щати? Как така може да се влезе вътре и да се прави каквото си иска човек? Може, защото полицията не беше подготвена. Оказва се, че много полицаи са си правили снимки, селфита с някои от тези протестиращи. Аз забелязах също и после показаха, че имаше също, освен протестиращи, имаше много радикални набели супремисти, групировки, имаше нацисти, имаше даже и хора, които просто бяха отишли да сяват смут. Винаги е така, когато имах, нали, но през 2017 година също имаше протест в същата сграда на хората, инвалиди с патерици, и тогава тези хора бяха влачени и изхвърлени от сградата, безкомпромисно от същата полиция.
А този път нещо, не знам, те първо ще се намират отговорите. Аз не искам да задълбавам, защото аз разбирам колко е сложно и днес да си полицай в Съединените щати. Всеки гледаше да деескалира напрежението, но ексцесиите, те първо ще има много сложни и много дълги процеси. Но какви са коментарите на място, защото нещото, което също се споменава е като че ли, че всичко беше доста добре режисирано, предавано по телевизиите, веднага разпространено в социалните мрежи. Кой го режисира, ако е така? Това ще каже ФБР, нали, но аз мога да кажа от моите наблюдения отстрани, че Доналд Тръмп имаше една реч и той каза, а сега всички заедно да отидем еди къде си, там в тази сграда, и хората тръгнаха. Но той не тръгна, той тръгна в другата посока. Това също може да се окаже много опасна, така някои вече го тълкуват като подбуда за бунт. И това е федерално нарушение, федерално престъпление. Изиграли си всички възможни карти Доналд Тръмп, това ли беше неговия край? Да, за съжаление, Доналд Тръмп може би беше до тук. Доналд Тръмп, освен че успя да разцепи партията си, той се скара и с единствения човек, който беше до последно верен с него. Това е вице-президента Майк Пенс. И моят съвет е Доналд Тръмп да не ядосва Майк Пенс, защото има много голяма вероятност той да бъде импичван и Майк Пенс всъщност последните няколко седмици да стане президент. А като президент Майк Пенс може да му опрости всичко и така той да може да започне живота си на чисто. Защото оказа се, че Доналд Тръмп много искаше да помилва себе си, докато е още президент. Оказа се, че той няма да може да го направи тези дни. Около, нали, докато следяхме събитията с Джорджия, записа и така нататък, излезе информация, че през 1974 година има становище на Върховния съд на страната, че ти не можеш да помилваш себе си за каквито да е престъпления. Тогава, според вас, как ще бъде запомнен президентът Доналд Тръмп? Той каза, че това е най-великия мандат изобщо или нещо такова по памет, цитирам. Не, най-великия. По времето на Кенеди икономиката е била по-добре. При Клинтън беше значително много по-добре. Доналд Тръмп можеше да стане най-великия президент, защото той наследи добра икономика. Престъпността беше от 50 години най-ниската, безработицата под 4%, около 4%, което за 350 милиона държава не е нищо. Но Доналд Тръмп имаше една задача за него. Той трябваше да намали на богатите данъците и да започне да строи. Той е строител, той е изграждал казина, хотели. Той знае как се строи. Америка има нужда от инфраструктура. Той трябваше това да започне да прави. И всичко ще да нареди. Сега още ще да е президент. Но той предпочета съвсем друга игра. Не си затваряше устата. Всяка вечер излизаше и през нощта почваше да пише по медиите. И оттам започна да обърква нещата на хората. Най-голямото, според мен е, така, бих казал, грозно нещо в неговото президентство беше, че настрои хората срещу себе си. Той трябваше да ги обедини. Създадоха се много изкуствени, фалшиви новини. Фалшивите новини, ето вижте до какво докарват. Убиват хора. Ние в България също пострадахме от фалшиви новини, когато избухна Чернобил. Тогава от правителството излезнаха хора и казаха всичко е наред. И яще плодовете, зеленчуците, които вече бяха отровени от този облак. Много хора, наши сънародници, мои приятели се разболяха, деца се раждаха, инвалиди. Това е фалшивата новина. Когато ти, нали, както го казваме ние, когато засяждаш ветрове, бури, женеш урагани и така нататък. Това е което той може. За съжаление, една много голяма и пропусната възможност. Те първа вече самите републиканци, като сенаторът от щата Илиной, Адам Кинслигер, официално поиска вече да бъде въведена и 25-та поправка, която нали, показва, че ако президентът не е в състояние да ръководи страната, вице-президентът трябва да стане.
не знам как ще се развие. Доналд Тръмп обеща мирен преход и предаване на властта на 20 януари. Дали това ще се случи както трябва, въпреки че знаем, ще има страхотни мерки за сигурност на тази церемония? Да, да. Вече няма накъде. Вече нещата са стигнали до един, как да ви кажа, път без изход. Той е вече опрял на стената. Той ще си отиде. Ще си отиде, но, как да ви кажа, недостойно. Благодаря ви много за този коментар. Ние ще продължим тази тема малко по-късно в предаването, в минутите след 8, за бъдещето на Съединените американски щати с новоизбрания президент и, разбира се, всичко това, което се случва там, симптом за какво е, така че очаквайте и този разговор малко по-късно. Сега обаче отново поставяме темата за COVID-19, вируса, ваксините, всичко, което е важно да знаем в тази ситуация. Отново ви напомням, че и на нашата Facebook страница, разбира се, и на сайта bnt-news.bg. Може да задавате въпросите си, свързани с ваксините. Ние ще търсим отговорите. Днес от доктор Велизар Шиваров, имунолог и хематолог. Здравейте! Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Вече стана дума за това, че ще има и още една ваксина, съвсем скоро, тази на Модерна. Ориентираха ли се вече според вас хората за това какви са ползите и евентуално неизвестните, които можем да преглътнем в тази ситуация с ваксините? Аз се надявам, че поне българското общество все повече намаляват гласовете срещу вакцинацията. Разбира се, не искам никого да агитирам в полза на това да се вакцинира или не. Да, но това е важно да кажа, има ли хора, които категорично, например, не трябва да се вакцинират? Чисто здравословно имам предвид, според вас. Има хора, които имат противопоказания. Част от тези противопоказания са абсолютни, други са относителни. Има случаи, в които трябва да се прецени на индивидуална основа, зависимост от съотношението между, колко клиширано да звучи, полза риск. Според мен рисковете са минимални. И рисковете, ако се преболедуваш заболяването, ти няма да бъдат по-малки, отколкото с ваксината. Тоест, винаги ще остава риска ти да се разболееш и да получиш осложнение следствие на заболяването. Така или иначе, понеже става дума все пак за някакво пипане в имунната система с имунитета и прочие, нещата, които интересуват хората е с заболяванията, с автоимунни заболявания, с компрометирана имунна система. Казвате, ако преболедуват, няма да им е по-леко. Тогава кое да избера? Да рискуват ли с ваксина? Мога да кажа пак общо утвърдение. Хората с тежки автоимунни заболявания активни не би трябвало да се вакцинират. Съществуват хора с имунни дефицити, които се изразяват примерно с автоимунна или алергична изява. При тях не би трябвало да се вакцинират. Съществуват хора с първични заболявания, примерно ракови заболявания, които се подлагат на тежка терапия, които по принцип са изложени повече на по-голям риск от заболявания, от инфекциозни заболявания. Според мен при тях трябва да се направи приоритетно вакциниране, тъй като въпреки че съществува по-нисък риск, по-голяма вероятност те да ни образуват имунен отговор срещу вакциналната част, все пак за тях това е един шанс те да бъдат предпазени. Има дори становища на големи колективи от известни онколози, че трябва това да се извърши приоритетно, тъй като тези хора са изложени на особено голям риск. Също така хората, които се грижат за такива хора, т.е. особено медицинският персонал, който работи в такива отделения, той трябва приоритетно да бъде дадена възможност да се вакцинира. И аз се надявам, че хората, които работят с такива пациенти, наистина разбират своята отговорност и ще се вакцинират масово. Така, да. Че... Между другото, едно от обясненията за лекарите, които не желаят да се вакцинират, е, че много от тях са прекарали вируса. Това означава ли, че ако се вече се преболедувал, наистина няма смисъл да се вакцинираш? Пази ли някаква такава информация на нашия организъм да ни предпазва? Със сигурност преболедуването може да създава колко траен... Нали, това са спекулации, които вървят от самото начало на заболяването. Никой не може да отговори еднозначно на този въпрос. Най-вероятно и най-малкото този отговор е индивидуален. При едни преболедували паметовият отговор е различно продължителен, с различна трайност на имунологичната памет. Със сигурност, ако имат
добър антитяло в отговор след преболедуване, в няколко месеца след преболедуването вероятността да заболееш е много малка. При ограничения ресурс, който разполагаме с ваксини, може би тези хора могат да бъдат оставени за вакциниране на малко по-късен етап. Но в един определен момент, може би, те трябва да бъдат вакцинирани също приоритетно, ако са били пропуснати при първите вакцинации. Като казвате и за етапите на ваксината на Pfizer и BioNTech са от две дози, един от въпросите, които много често ни е задаван, какво ще се случи, ако втората доза по някаква причина не може да бъде поставена, например, човек заболее, дори да не е от COVID, а е от грип или някакво друго заболяване и не бъде поставена втората доза? Тя ще бъде отложена във времето и ще бъде поставена малко по-късно. Нали, тук е въпросът е колко може по-късно. Някой казва до 12 седмици. Колкото по-малко късно, толкова по-добре, бих казал аз. Нали, въз основа на това се, поне доколкото имаме информация от медиите, в много държави има такива разговори, дали трябва да се отиде извън описанието на кратката характеристика на продукта и да се опита да се спести или да се отложи поне първата доза, втората доза с цел вакциниране на по-голяма група хора, поне с една доза. Това е изключително спорен въпрос. Той също не се знае, ако останеш само с една доза, има ли е смисъл от нея и какъв? Със сигурност има смисъл, въпросът е, че шансът този смисъл да трае по-малко е много голяма. Другия въпрос е, че ако пък се отлагат масово втора вакцинация, не с цел да бъдат превакцинирани повече хора, при ограниченията производствени мощности и голямата нужда, не е сигурно дали ще можеш да гарантираш в някакъв обозрим период поставянето на втората ваксина и тогава има голяма опасност много хора да останат с непоставена втора доза, което пък да увеличи риска от заразболяване, което пък съответно ще доведе до увеличаване на невярата в вакцинацията. Вече има ли данни, кои групи от хора се влияят по-добре от ваксините? По-младите, по-възрастните, мъже, жени? Доказано, че всички на практика се повлияват еднакво. Доказано, че дори възрастните хора, при които по принцип малко по-трудно се образува имунен отговор, тъй като просто имунната система, както всичко останало, старее и тя е малко по-малко разнообразна, по-трудно реагира, да кажем, на нови стимули. Дори при тях се изгражда масово имунен отговор спрямо поне тези ваксини, които в момента са одобрени от Американската и от Европейската агенция. За тези, които са в Русия и в Китай, не мога да кажа, не съм следил системно публикациите, но вероятно няма причина да се смята, че ще има някаква разлика по отношение на пол и възраст. Нека да погледнем към зрителските въпроси, които се опитахме да обобщим и от нашия сайт и от Facebook страницата ни. Много опасно, пише на зрител, когато имунната система заработва извън норма, когато такова вирус е, вместо да предпазва, тя започва да разрушава клетките на органи, получава така наречената цитокинова буря, за която сме говорили и с вас. Така как се предотвратява тази цитокинова буря при тези РНК ваксини? Има ли нещо общо ваксината с цитокиновата буря? Имунният отговор следствие на ваксината, доколкото ми е известно, няма случай да предизвиква имунопатологично заболяване. Освен няколко случаи на алергични реакции, доколкото те са описани и публикувани и бяха съобщени поне от медиите, те се дължат вероятно на... Те са от незабавен тип, вероятно се дължат на... При част от хората съществуват антитела, които са от определен тип и водят до взаимодействие с тези наночастици, с един от техните компоненти. Това са редки и обикновено всички тези хора имат тежка предхождаща анамнеза, т.е. история за предхождащи алергични заболявания, т.е. спорно е дали те изобщо би трябвало да са били вакцинирани. Така че точно това е смисъла на ваксините, че тук дозата и таргета, който, частта, която е взимата от вируса, не позволява разгъването на широко заболяване. Друга много важна особеност, да се върна просто на предишния въпрос за това имунокомпрометираните хора, дали трябва да бъдат вакцинирани. Друга особеност е, че по принцип хората с тежки имунни дефицити, дали родени или придобити, не би трябвало да получават живи ваксини.
Само ще се на условие, подусловие. Живата ваксина, която се разработва от AstraZeneca, всъщност е така направена, че този вирус, който ще бъде, който представлява векторносител на частта от коронавируса, е така направен, че той не може да се реплицира. Т.е. той е полужив, да го кажем. Той може да произведе белтък, но не може да се самореплицира. Т.е. каквото количество вирус бъде внесено в организма с ваксината, то ще остане такова. Т.е. интервенцията е самоограничаваща се. Така че дори за тези хора тази ваксина би била подходяща. Ще видим какво ще излезе накрая като препоръка, но т.е. всички тези неща са съобразени, ваксините са направени много добре, т.е. те не могат да предизвикват тежко неограничаващо се заболяване, дори в хора, които имат някакви имунни дефицити. Ширещото мнение, притеснение на хората, като казвате за живите ваксини, че се вкарва вирус и всъщност тезата е, вкарва ми се вируса и аз ще се разболея, но доста по-леко. Вярно ли е това? Не е вярно. Има някои ваксини, при които няма да казвам коя, но вакциналния щам може да предизвиква леко заболяване. Дори БЦЖ ваксината при хора с тежки имунни дефицити може да предизвиква едно състояние, което се нарича БЦЖ, т.е. възпалително заболяване, предизвиквано от БЦЖ. Но ваксината, която предстои да бъде одобрена и предстои да бъдат одобрени поне на първи етап, няма такава опасност. Всички тези неща са съобразени. Дори векторните ваксини, които ще бъдат използвани, по-голямата част от тях са направени с нереплициращите вирус. Т.е. вирус е усъкътен значително, за да не може да се саморазмножава и да се намножава в организма. Много често се прави съпоставка с грипната ваксина и тази срещу COVID. Ето сега и Румен Маринов пита, има ли проблем вакциниран с противогрипна ваксина да се вакцинира срещу COVID-19? Не, няма проблем. Имунната система работи по този начин. Тя отговаря спрямо всяка част, дали от един или от два вируса, по отделен начин. Както знаете, има и комбинирани ваксини, които се прилагат заедно. Колко много ваксини могат да бъдат приложени е спорен въпрос, но до сега, както знаете, особено в детска възраст, вакцинационният, имунизационният календар е доста сгъстен. Така че няма проблем, никой да не се притеснява от това. Милена Любомирова пита, кога ще дойде редът за вакцинации на хората, които не са включени в обявените от щаба фази на вакцинационния щаб. Не знам дали вие разполагате с този план и може да дадете повече и подробности кога ще дойде редът, но всички останали се има предвид. Но тъй като всяка страна по различен начин подходи кой първи да бъде вакциниран, някои предпочетоха първо само възрастните в домовете, после вече и с останалите групи. Според вас правилно ли се насочихме тук? Първо, на лекарите на първа линия тогава вече да се върви. Според мен, да. И има много повече хора с много повече информация, с много, как да кажа, визия, ресурс, известни са им ресурси. Има много съображения, които се вземат от съображение. Те не се вземат, тези решения не се вземат от един човек. Така че според мен са адекватни. Нали? Надявам се, че моето лично усещане, че трябва учители да бъдат вакцинирани колкото се може повече и по-бързо, ако те желаят, тъй като те също са изложени на първа линия. Загубихме и доста учители, което би трябвало да бъде предотвратено според мен. Виждайки темповете на имунизация в нашата страна и разпространението на COVID-19, според вас кога проблема ще бъде овладян и с помощта на ваксините? Колко на ден, ако щете, или колко бързо трябва да се вакцинира населението? Отговорът е колкото по-бързо, толкова по-добре. Винаги, да. В случая. И надявам се, че колкото повече напредва вакцинацията, колкото повече се, дори лични впечатления се натрупват от поносимостта на ваксината вътре в обществото, толкова по-лесно тя ще бъде възприета и тогава наистина ще се изправим пред проблема за наличността на ваксината. Надявам се, или на ваксините. Надявам се, че производствените мощности на компаниите ще бъдат разширени в скоро време и ще могат да, дори България да получи по-големи количества, които да са адекватни за нашето население. Според мен оптимистичният вариант е да имаме спокойна есен, което, разбира се, няма да стане изведнъж. Смятам, че комбинацията от мерки вакцинация плюс запазване на епидемиологичните, противоепидемичните мерки, дори с леко отхлабване, т.е. разрешаване на
частично отваряне на затворените обекти би трябвало да ни помогне да контролираме заболяването. Смисълът на това да се вакцинираме е да предпазим тези хора, които не биха могли да се вакцинират. Надявам се всеки да го разбере и да разбира се, да има и възможност в скоро време това да се случи и да се предпазим. Всички знаят, всички са преминавали през задължителните имунизации или поне много голяма част от населението и доколкото знам, всички се радват на ползите от това нещо. Защо тогава сега притесненията като че ли бяха повече от обикновено? Не знам, може би всеки или поне обществото винаги е настроено малко по-скептично да приема новото, но имайте предвид и друго, че ние не сме или примерно правиме впечатление, че много хора сравняват епидемия от преди 100 години с сегашната. Ние не живеем в 20 век, ние живеем в 21 век и то вече е 20 години. Така че технологиите, познанията са на друго ниво. Нестандартните ситуации, големите предизвикателства, които безспорно, мисля, че вече всички се убедиха, че представлява тази епидемия, медицински, социално, всякак, предизвикват и нестандартни решения. Много ясно е, че ако ние бъдем поставени пред такова предизвикателство, нормално е обществото да реагира с всички, да мобилизира всички свои сили, за да може да отговори по дори нестандартен начин. Ситуацията е нестандартна, изисква нестандартни решения, изисква и мобилизиране на всички ресурси, което се случва и в което в крайна сметка дава този продукт, който позволява на дава надежда и шанс рационален за справяне с тази ситуация. И в крайна сметка тези ваксини са продукт на същия научен прогрес, научно-технически прогрес, който е в нашия телефон. Няма как ние с усмивка да приемаме и с радост всички тези постижения, да не приемаме нещо, което също е продукт на същия този разум, същите тези познания. Това са просто различни изражения, различни приложения на един и същи човешки прогрес, който се случва за последния век. Да, но когато става дума за здравето, човек винаги трябва и подхожда особено внимателно, понякога и твърде мнително, но пък наистина, както и повече са вече и призивите, да се доверяваме на хората и експертите, да, на теорията на конспирациите. Да, точно това е сравнението с тези хора, които са, примерно, раково болни. Там ние сме готови да хвърлим стотици хиляди левове за терапии, които имат, увеличават живота с месеци, година, две, три. Разбира се, ситуацията е друга, но това са също иновативни видове терапия, които са разработени дори също за много кратко време спрямо това, което беше разработването преди 10 или 15 години. Така че не виждам защо мерим с един различен решен различните ситуации. Трябва да бъдем обективни пред себе си и пред обществото и да преценяваме по един и същи начин фактите. Науката и медицината вървят напред. Благодаря ви много за този разговор. Кратко прекъсване. След това ще поставим темата за организацията на изборите в пандемия. Останете с нас. Изборите от президента, тя да бъде на 28 март. Ние сме започнали подготовка в общините, първо с оглед на помещенията, които трябва да бъдат организирани, изборните секции, също така и с всички тези правомощия, които по изборния кодекс се прехвърлят като ангажимент на кметовите на общините, които движат основно организационната и техническата част в изборния процес. Казахте оглед на помещенията. Вие може ли да гарантирате, че всеки българин ще може да упражни правото си на глас при това при безопасна среда? Първото, което и вчера в разговорите ни с президента беше, че ние още от декември месец сме провели няколко разговора с министъра на здравеопазването, също така и с неговия екип за различните условия, които за тази година по време на изборите ние ще трябва да организираме по време на пандемия, тъй като това са първите избори в пандемична обстановка, които трябва да бъдат организирани както от Централно избирателната комисия, така и от кметовете на общините. Така че има много въпроси, които чисто в организационен и технически план те ще бъдат решавани след като бъде издаден указа на президента, но и в момента ние имаме готовност по много въпроси, които сме ги поставили.
да, чисто технически да бъдат организирани. Казвате чисто технически. Обяснете ни тогава как ще се случва така, че при влизането на толкова много хора, извършването на дезинфекция на помещенията, ще се поберем в един избирателен ден, защото чухме, че има предложения, изборите се в два дни. Нашето предложение вчера беше при разговорите да бъде удължен изборния ден, да бъде в ранна сутрин до късна вечер и да не бъде в строго определени часове или да, когато има създали се струпване на хора в края на изборния ден, да бъде удължен само с един час, да има възможност това нещо да бъде удължено с по-дълго време. Също така разговаряхме и поставихме въпроса и за коридори, но в крайна сметка тези неща, пак казвам, те се решават и от Централна избирателна комисия, и от Министерски съвет, и от парламента. Така че след като е ясна датата на изборите, ние в момента, даже и вчера, представихме индикативна хронограма на президента. Ако изборите са на 28 март, както бяха обявени от него на 7 декември, в какъв порядък и в какъв план ще започне подготовката, която започва реално от 26 януари. Първата заповед, която всеки един кмет трябва да пусне, това е с упоменаване на избирателните секции на 5 февруари. Тоест, смятате, че в момента няма никакво забавяне или ако има, то е минимално и може да бъде наваксано с организацията на изборите, така ли? Да, вижте какво в изборния кодекс изрично е записано всяка една дейност, колко дни преди началото на изборите, преди изборния ден, тя започва. Да, но това в нормална ситуация, господин Панов, а сега не сме в много нормална и обичайна ситуация. Да, ситуацията е необичайна, но в крайна сметка организацията, която трябва да се направи, ние ще искаме тази методология или този здравен протокол, той да бъде до края на януари факт за кметовите на общините, които имат най-големият ангажимент за организацията на изборите, да бъде при нас, за да може да направи чисто организационно всички технически неща, които зависят от нас. Но колегите ви, кметове на малки населени места, пък казаха на президента, че има голям проблем с хората, които биха участвали в секционни избирателни комисии. Просто няма такива. И защото се притесняват от COVID-19, и защото най-вероятно някой пък ще бъдат под карантина и прочие. Как този въпрос с хората ще бъде решен? Нека да уточним първо, че кметовете на малките населени места, кметовите на кметските наместници, правомощията, които им се дават по време на изборите, те са упълномощени от кмета на съответната община. Така че ангажиментът е на кмета на общината, както по изборния кодекс, така също и по Конституция, и по Закона за местно самоуправление и администрация. Тези правомощия, делегирани от кмета на общината, те се контролират от него, по какъв начин се изпълняват. И така да е, проблемът е факт. И ако е така, как вие тогава ще го решите? Как ще делегирате правомощия, така че да стимулирате хората изобщо да бъдат членове на секционни избирателни комисии? Това, което искам също да подчертая, че членовете на избирателните, на секционните избирателни комисии се определят от политическите партии. Нека това да изчакаме разговорите на президента, когато ще проведе с политическите партии, които разбрахме вчера, че те са оставени на последен етап. Това е техен ангажимент. След това ние провеждаме консултации, имената за членовете на секционно-избирателните комисии се дават от политическите партии. Тогава и на финал на нашия разговор отново да ви задам един въпрос, чисто организационен. Знаем как се случват нещата на финала на изборния ден. Членове на секционно-избирателни комисии се извозват в едни микробуси или автобуси, събират се в едни зали, започва на броене на бюлетини и прочие. Сега това в пандемична обстановка как ще изглежда? Да, и вчера коментирахме този въпрос. Това също е зависи от указанията, от методиката, от здравния протокол, който ще ни бъде даден на общините. За нас, чисто технологично, важно е транспорта да бъде увеличен. Действително, средствата, които държавата ще даде за тези избори, ще бъдат много повече, отколкото са били в предходни избори за организация. Транспорта ще бъде увеличен, няма да бъде с един автобус. Това е нашето предложение. Вчера на разговорите също го коментирахме. Това ще са по-скъпи избори, казвате. Разбира се, че са по-скъпи. Първо,
чисто пак технически, организационно, дезинфекционните, предпазните материали, които ще бъдат осигурени. Това, което сме коментирали с кметовите на всички 265 български общини и с управителния съвет, че има детайли, които действително трябва в движение да се мислят и да се възлагат. Например, химикала, с който се подписват там, където в избирателните секции, той трябва да бъде индивидуално за всеки един или с всеки един да получава гумени ръкавици, маска, дезинфектантите, които ще бъдат в самото изборно помещение. Разбирам, също, да, доста са нещата, които те първо ще трябва очевидно да се изясняват, така че очакваме и до края на януаря да има повече яснота. Последно изречение, моля. Но това, което искам също да подчертая, че тези въпроси на здравния министър, може би в два или три поредни разговора с него, сме ги поставили като детайли. Има и много други неща, които ще се уточняват общо взето в движение, за да може да създадем най-важна атмосфера, която първо да защитим здравето на всеки един български гражданин, който иска да упражни правото си на глас. Това е най-важно за нас в момента. Добре. Благодаря ви много за този разговор в деня започва. А ние сега продължаваме с тема и с продължение в нашия ефир. Говорихме за това преди дни с министъра на околната среда и водите, а именно бъдещето на природен парк Витоша и въобще какво ще се случва в планята тук нататък. Вчера стана ясно след среща, че не е нужна промяна на плана за Витоша, за да се ремонтира княжеския лифт. До това заключение стигнаха институциите. И за това ще говорим и сега с главния архитект на София. Здравко, Здравко. Здравейте. Здравейте. Разбира се, с вас и други теми ще можем да обсъдим, но ви предлагам сега да започнем именно с това. Как не се налага промяна на плана и как ще се случва от тук нататък тогава ремонт? Ами, хипотезите, които бяха разгледани на вчерашното заседание, което се състоя по инициатива на госпожа Фандъкова, бяха разгледани няколко възможни сценария. Тоест, лифт да бъде възстановен в съществуващото трасе, като всички институции, които бяха представители на вчерашната среща, това бях Министерство на земеделието и горите, Министерство на околната среда, се споразумяхме, че законодателната рамка, която е в момента, позволява лифтът княжеския в съществуващото му трасе да бъде възстановен при действащия план за управление на парк. Ако се налага удължаване на някои от трасетата, едва тогава трябва да се пристъпи към изменение на плана за управление на парк. В тази връзка документацията, която е постъпила към направление архитектура и градоустройство за подмяна на това съоръжение, очаквам да бъде съгласувана с Министерство на околната среда и водите, след което да мога да изпратя служебно към изпълнителна агенция по горите, за да може да продължим работата по възстановяване на княжеския лифт. Защо собствениците на съоръженията тогава обаче са на друго мнение? Ами все пак законодателната рамка се разглежда от органите, които я упражняват, така че аз считам, че това, което вчера се споразумя, е достатъчно основание да може лифта да бъде възстановен. Очакванията на хората с този лифт да започне да работи. Лифта 30 години вече не функционира. Амортизиране, знаете, съоръженията са изпочупени, горна и долна лифтова станция са в опасно състояние. Желанието ни е това да се случи максимално бързо. Така че аз се радвам... А за това ви питам за този... Айде, аз ще го нарека конфликт. Не знам, вие ще кажете дали има такъв. Между собствениците и институциите, всички вие, които сте се събрали вчера, например, защо ги нямаше представителите на собствениците? Това беше вътрешна среща, на която да уточним всички законови изисквания по отношение на изискванията на плана за управление на парк. Все пак е важно природен, чуя, природен парк Витоша подлежи на доста специфични режими като защита, защото освен закона за устройство на територията, закона за горите, както и закона за устройство и застрояване на столична община, там има специфичните изисквания на плана за управление на парк, който макар и е изтекал от 2015 година, се още важи. По този начин ние трябваше да намерим решение как да се възстанови лифта в най-бързия му вариант. А пък защо не беше поканен собственика? Ние сме имали многократни срещи с тях. Тяхното желание е факт, но ние трябва да намерим най-бързия законов начин това нещо да се случи в рамките на действащата нормативна уредба. Колко бързо ще се случи? Така, сценариите тук са два. Най-бързия възможен вариант е да стъпим в рамките на съществуващите стълбове. Това нещо дори няма да изисква изработване на специализиран подробен устройствен план. Нашите изследвания, които направихме, заснехме цялото трасе с нашата служебна фирма ГИС София, направихме конструктивни обследвания на фундаментите, направихме предварителни проучвания, които доказаха, че в съществуващите фундаменти може да бъде възстановено трасето. Което означава следното.
ако трасето стъпи в рамките на съществуващите фундаменти, ние може да го възстановим в рамките на няколко месеца да се направи проектната документация и до края на годината да започнат строителните работи. Това е сценарий 1. Сценарий 2 е промяна в стълбовете. Такъв е инициирания от собственика въжени линии вариант. При този вариант обаче трябва да се измени специализиран подробен устройствен план, който специализиран подробен устройствен план в момента подлежи на съгласуване с Министерството на околната среда и водите, както споменах вече, предварително съгласуване с Изпълнителна агенция по горите, след което доклад до СОС, всичките процедури по съобщаване, което означава поне година и половина, две процедури, най-накрая крайния административен акт също подлежи на съдебен контрол. Трябва да си зададем правилно въпроса. Кога и как искаме да се възстанови лифт? Искаме ли да се възстанови бързо до края на годината или искаме този процес да продължи още следващите няколко години? Искаме бързо и качествено, ще кажат. Точно така. Затова ние наехме външна експертна фирма, която доказа, че това може да се случи по сценария, който развих като първи вариант. Собственика на съоръжението казва, че това не е възможно. Когато има две противоположни мнения, естествено да се срещнат технически експертизи, които технически експертизи да докажат едната или другата теза. Поисках от Общинския съвет суми за изработване на такава техническа експертиза. Собственика на съоръжението обжалва сумата. Аз не виждам желание да се възстанови лифта от страна на собственика при всичките тези действия, които споменах и до момента. Да, защото казват, ние не стъпваме на никаква законова рамка, нямаме такова законово позволение, имаме желание да инвестираме, но няма как. Е, как може всичките ведомства, които упражняват и прилагат закона, да казват, че може, а собственика да казва, че не може? Странно продължение беше, между другото. От 2007 година, само да обърна внимание, до 2020 година, това са 13 години. Този собственик не е направил нито едно действие по защита на това съоръжение. Тогава, ние водихме действия, които задължавахме горна и долна лифтова станция да бъдат укрепени. Минахме през две инстанции на съда, в които ни отмениха заповедите, като съда се определи, че трябва да действаме в цялост. Ние водиме непрекъснато една такава, да не нарека малка битка, да започнат конкретни действия по възстановяване на лифта. И всяко едно от действията до настоящия момент показва нежелание това нещо да се случи. Аз ви развих сценария, в който това нещо може да се случи още в рамките на тази година, 2021. Лифтото съоръжение не работи от повече от 30 години. Така че, ако искаме нещо да се случи в обозрим срок, това са възможните варианти. Да се надяваме, че всеки ще направи своя компромис. Ние не отричаме възможността да се направи по начина предложен от въжени линии, но този вариант изисква съгласуване с Министерството на околната среда и водите, допълнително съгласуване с агенцията, Изпълнителна агенция по горите, мой доклад до Столичния общински съвет и всички необходими съгласувателни процедури от тук нататък. Така че нека да си дадем ясно сметка къде и кой желае да се възстанови княжеския лифт. Трябва ли и кога да има нов план за управление на планината? Планът за управление на планината от 2015 година е изтекал, но тъй като няма нов, действа стария план. Затова питам, трябва ли да има нов скоро? Нов план трябва да има, защото трябва да се преразгледа стария, както се вижда, е изключително консервативен. Вчера на среща бяха поканени представители на Министерството на младежта и спорта. Лифта или влека, който работи заека, който не работи от години, може да бъде удължен. Такова е желанието на Министерството на младежта и спорта. Но за да бъде удължен конкретно с 170 или с 200 метра, той трябва да бъде елемент на изменение на плана за управление на парка. Същото нещо и с Драгалевския лифт. За да функционира нормално, за да обслужва правилно ски зоната, трябва да бъде удължен. Но това води пак до изменение на плана за управление на парка. Това са възможни сценарии, в които също може да разгледаме два възможни варианта. Изменяме цялостния план за управление на парка с всичките му специфични режими или тръгваме на изменение в режимите, които има действащия план, така че да могат да се случат нещата в един по-краткосрочен вариант. Аз останах впечатлен, че министърът на околната среда и водите Емил Димитров, който ми беше на гости тази седмица, че той иска и е за това да има нов план. Да, такова желание беше изразено, но сложната процедура по съгласуване, оценка на неговото бъдещо влияние по отношение на действията му ще отнеме доста време, както всичките екологични оценки и начина на съгласуване. Ако отново се връщам на възможния сценарий, ако имаме желание
имаме и воля да възстановиме лифт, Заека да възстановиме или да се удължи Драгалевски лифт, това може да стане чрез промяна на някои от режимите на действащия план. Ами да се надявам, че скоро това ще се случи, защото темата Витоша се превърна от онези вечни теми за софиянци. Всички искат да изглежда по друг начин планината. Ако всички работим в една посока, повярвайте, нещата се случат много бързо. Да се надяваме. Да. Добре, нека да поговорим малко и за другите неща, които не са никак по-маловажни. Какво се случва с площад Света Неделя? Проекта, който също имаше различни дебати покрай нея. В този проект работим успорено с студиото на архитект Фуксас, но отдолу цялата подземна инфраструктура подлежи на подмяна. Направихме доста сериозни проучвания по отношение на наличните ток, вода, канал. Наистина всичко отдолу подлежи на подмяна. Така че в момента продължаваме работата си. Ангажиментът на студио Фуксас е до края на месец март да приключат с инвестиционния проект, който да облече целия този конкурсен проект в технически чертежи, но ние успорено с това работим за подмяна на цялата подземна инфраструктура, защото когато стартираме работата по ремонта на настилките, трябва да сме подготвени с подмяна на подземната инфраструктура, включително и на трамвайното трасе. И когато говорим за Света Неделя, нещото, което я следим тук и неведнъж сме поставили като тема улица, една мъничка уличка там, но много голям проблем, улица Съборна, която някакси предава и облика на цялото това пространство. Сега намери ли се най-добрия вариант за тази улица? В момента тази временна намеса, която е направена, се постигна някакъв разумен баланс по отношение на паркирането. Но крайната цел тази улица да бъде свързващото звено между градската градина и съществуващата пешеходна зона по булевард Витоша. Така че в момента проекта, който изработва студио Фуксас, включва подмяна цялостна на настилките, като започнем от Алабин, през площадното пространство и подмяна на настилките през цялата Съборна до там, където започват жълтите павета на улица Леге. Да, така казано, всичко би трябвало да изглежда по най-добрия начин. Между другото, може би тук и времето да поговорим за наредбата за градска среда. Тя ли ще сложи в ред всичко, наистина така, както трябва да изглежда една градска среда на една столица? Аз съм доволен, че София отново е пионер със създаването на подобен тип стандарти. Тези стандарти са обърнати към най-малкия детайл. Започнахме с създаване на една наредба, която може да бъде добавена и надграждана във времето. Заимствахме много такива наредби, като започнем от европейски столици, включително и американски градове. Този подход в планирането е изключително важен, защото се обръща внимание на най-малкия детайл. Шрифтовете на София, цветовите решения, решенията на фасадите. Започнахме с всичките фасади по граф Игнатиев, с фасадите по Солунска, 6 септември. По този начин, когато вие започнете едно преустройство, ние сме написали вече вашето домашно. Вие ви казваме, вашата фасада трябва да изглежда по този и този начин. Растера на дограмата трябва да е доста ясно определен. Да има местата за реклама, да има местата на фасадното осветление, крайният цвят на фасадата. Така че ние с подобен стандарт желаем да почнем да подреждаме града си, като започнем от предния план. Това са фронтовете на магазините, градската мебел, настилките. Общински съвет ми възложи през тази година да направим стандарти за настилките и за градското обзавеждане, които ще включат и спирките за масови градски транспорт, до най-малкия детайл кошчето за отпадъци. Това е една така доста амбициозна задача, но тя ще върне лика на София. Хората ще почнат да припознават, както с цветовите решения. В момента цветовите решения от площадното пространство на Свети Седмочисленици до Люлин, всичките стълбове на градското обзавеждане, на столичен електротранспорт се бодисват еднозначно. София започва да има своето лице. Така че след 2-3-5 години града, спазвайки тези стандарти, ще започне да получава своята индивидуализация. Как всички тези планове, които имате за градската среда, сега София проучва опита на Тирана и Прага за новия устройствен план, проблем с презастрояването и всичко като проекти имате, пандемията отрази ли се по какъв начин? Интересно, ние правим доста анализи по отношение на изданите разрешения за строеж. Като се върнем назад 2005 година, пиковете в София бяха два, 2008 и 2019. Обема от издадени разрешения за строеж през 2019 надхвърля почти двойно тези от 2008 година. Но тук причината е изключително така обективна. Тя се дължи в това, че хората от цялата страна намериха инвестициите в недвижими имоти в София като една достатъчно стабилна инвестиция за техните доходи. Друг е въпрос дали наистина има необходимост от тези жилища. Ние това проучваме и с
устойчивата визия за София, както и с програмата за интегрирано развитие на общината. Трябва да сме наясно, че ако продължиме със същите темпове на развитие и създаване на нови жилища, ние ще създадем достатъчен жилищен фонд, който да преосигури София до 2050 година и то в един много кратък хоризонт в рамките на 5 години. Така че трябва да бъде преразгледана изобщо жилищната политика, инвестирането в жилища, защото може да създаде поредния балон, който да покаже, че създаването на подобен тип така наречени инвестиции всъщност се оказва изключително нецелесъобразно. И това, което казвате, доказва тезата, че кризата понякога е и възможност. И проче, говорили сме преди с вас за електронните услуги, за които отдавна също оставаше дума, сега повече ли такива могат да се възползват? Аз съм изключително горд, че от миналата година работи приложението NAC Mobile. Значи в това приложение е вкарана цялата администрация на столична община, която касае устройство на територията. Всички издадени разрешения строеж, визи за проектиране, удостоверения за въвеждане в експлоатация могат лесно с едно щракване върху вашия имот да бъдат индивидуализирани, да видите какво е издадено от администрацията към вашия имот. Това новаторско приложение беше представено на вице-премиера и мисля, че то може да бъде надградено на национално ниво. Отново столична община е пионер в електронните услуги и считам, че този начин на работа с отваряне на администрацията ще докаже, че когато човек среща компютър срещу него, а не човек, са единствения начин да прекратиме усещането, че в администрацията работят некорумпирани, некадърни хора. Да, но няма такива наистина. Благодаря много за този разговор. Ще ви очаквам отново за другите проекти, защото ни остана много време да си говорим за тях, а те са важни, включително и Централната баня. Добро утро, уважаеми зрители, на вас, които сега се присъединявате към нашата компания. Ще продължим разговора за предаването на властта в Съединените щати и начина по който това се случва. Наистина ще бъде запомнен тази година и този мандат. Вече с коментара на Весела Чернева, директор на Софийския офис на Европейския съвет по външна политика. Здравейте! Здравейте! И Милен Керемечев, бивш заместник министър на външните работи. Добро утро! Добро утро, благодаря за поканата. Това, което се случи с нахуването в Капитолия, просто инцидент ли беше или всъщност показа нагледно едно дълбоко разделение и проблеми, които досега не са, са се избистрили по този начин чак? Показа, че един демократично избран президент, какъвто е Тръмп, може да откаже да участва в демократичния процес. И когато това се случи, т.е. когато той се опита по недемократичен път да запази властта, това предизвиква огромни колизии. И случилото се в Вашингтон онзи ден, всъщност беше, според мен, една така сигнална лампа за това, че както американските медии, така и голяма част от републиканската партия позволиха през всичките тези седмици от края на изборите насам тази агония на Тръмп, нарекоха го най-лошия губещ в историята на американската политика, тази агония да продължава, докато се стигна именно до тази кулминация, в която той накара своите последователи да штурмуват Капитолия. Не мисля, че това е... Разбира се, че това е еднократен инцидент, но това, разбира се, е симптом, както вие казвате, на едно голямо разделение, на радикализацията на различни групи в американската политика. И тук трябва да кажем, че те не са само в републиканската партия. Такива групи, но ултралеви, има и в демократическата партия. Просто до сега тези две партии са успявали винаги да обединят в себе си радикалните елементи. За първи път видяхме тези радикални елементи да взимат връх по този начин. И според мен основният въпрос ще бъде какво ще направи Републиканската партия от тук нататък. Ще успее ли тя да намери път напред? Слушайки лидерите на републиканците в Сената, трябва да ви кажа, че аз бях много впечатлена, защото това, което те казаха, те бяха много така твърди поддръжници на Тръмп до преди няколко дни. Те казаха, ние не можем да разрешим това да продължава, това е опасно за нашата демокрация. Персонализацията на политиката трябва да спре. Ние трябва да опазим нашите институции. И
И за мен това е пътя напред, както за републиканците, така и въобще за американската демокрация. Госпожа Чернева каза тук, Доналд Тръмп се опитва един демократично избран президент, поне в демократичен начин да запази властта си с редица обвинения, знаем за тях. Това не е ли странно в страна, която се опитва да наложи демократични стандарти, не само из цял свят, можем да го кажем, загубили позиции Съединените щати от онзи ден насам? За мен проблема има доста по-дълбоки корени и аз даже ги връщам в началото на първия мандат на президента Обама, когато голяма част от американско население, и то тези бедни средни бели американци от Средния Запад се почувстваха неправдани, почувстваха, че има расизъм в обратна посока, почувстваха техните интереси, че не са защитени. И това натрупва на 8-годишният мандат на президента Обама, доведе до спонтанното желание за промяна в тези, точно тези избиратели, които доведаха и Тръмп на власт. Нека обаче да отбележим, че поддържането на Тръмп всъщност се увеличиха за последните 4 години неговият мандат. Не трябва да казваме, че тук става въпрос за едно голямо разделение. Все пак си спомнете, че по време на предизборната кампания се говореше 20% преди нас за Байден, 15-14%, накрая беше между 3-4% разликата. Президентът Тръмп всъщност печели с 11 милиона гласа повече на тези избори, отколкото на предходните, което показва, че близо 50% от американско население всъщност вярва в неговите политики, вярва в него и вярва в политиката Америка първа, което всъщност е опасният прецедент. Това означава, че американското общество е не само разделено, но то е разделено по средата. Виждате, че даже и в Сената сега в момента точно 50-50. Тоест не можем да говорим за някакъв огромен превес на демократите, на демократичните сили върху републиканците. В момента силите са изравнени и самите американци са разделени точно наполовина. И когато президента Тръмп обяви, че тези избори са откраднати, че са манипулирани, че има мъртви души, че трябва че хората са излъгани, половината от американското население, това 74 милиона американци са гласували за Тръмп. Това са 150 милиона семейства, които в един момент вярват на това, което Тръмп казва и са готови да защитят, така да се каже, техният глас, защото се чувстват измамени. Затова, според мен, проблема е доста дълбок и той може би няма да има такава радикализация, каквато видяхме. Отваряме една скоба, само при няколко месеца, обаче движението на защита на правата на малцинствата, живота на чернокожите има значение. Спомнете, че имаше също вандалски прояви, чупене, бой с полиция и така нататък. Тоест има такива радикализации, както каза госпожа Чернева, и в ляво, и в дясно. Но тук говорим за една огромна част население, което наистина вярва, че е излъгано, и тази пропаст, която в момента се е разтворила между две еднакво по големина групи, много трудно ще може да бъде събрана обратно, и това е основната задача на президента Байден в следващите му изкази. Съгласна съм абсолютно, ако говорехме към онзи ден. Мисля, че от онзи ден насам това малко се промени. Аз гледах едно допитване, разбира се, с всички условности на това колко едно такова бързо допитване може да бъде вярно и да му се вярва, но гледах, че 45% от републиканците, от гласувалите за Тръмп, не одобряват штурма на Капитолия. И мисля, че всъщност това, което постигна Тръмп, е, че той ликвидира шанса си да бъде, така да се каже, пътеводната звезда в републиканската партия. Той се надяваше за следващите 4 години да удържи контрола си над нея. Дори говореше за това, че може да се кандидатира отново. Това приключи. Според мен неговата политическа кариера приключи. И е възможно да видим наистина действия, съдебни действия срещу него. Видяхме, че от вчера се говори много и за задействане на така наречената 25-та поправка, която да го обяви за несъстоятелност да изпълнява задълженията си, невъзможност да изпълнява да бъде президент. Аз не вярвам, честно казано, това да се случи, и защото има много малко време до инаугурацията на следващия президент. Това ще взриви отново ситуацията. Но факта е, че има много силен натиск на институциите.
Тръмп, и не само на институциите, и на бизнеса, Тръмп да бъде изваден някакси от възможност за действие, включително това, че всички големи интернет платформи спряха неговия достъп до тях, говори много. Тръмп стана опасен за Америка и според мен това е голямата промяна, включително и по отношение на публичната подкрепа за него. Като говорим за промяна, Съединените щати винаги са имали силна и то фокус по-скоро към външната си политика. Сега, като казваме всички тези проблеми, които имат да се справи и следващия президент Джо Байден, това означава ли, че ще се промени наистина и политиката в Съединените щати? По-скоро насочена този път в справяне с вътрешно-политическите противоречия. Да, така мисля, това да ви кажа, традиционно е така. Значи, първият мандат на всеки американски президент, нов, е обикновено насочен навътре. Особено в момента в ситуация на COVID, икономически предизвикателства, но също и това голямо разделение, за което господин Кирмечиев говори. Байдън наистина ще трябва да вложи всичките си усилия навътре. Видяхме и речта му онзи ден беше много мека, примирителна. Имаше дори критики, че не е бил достатъчно твърд и достатъчно остър. Той наистина неговата задача ще бъде да хвърли мостове към групата, към групите на тези, които се чувстват изоставени, да хвърли мостове към онези, които смятат, че баланса на политическата коректност е нарушен, че твърде много права имат по-малки групи, че мнозинството не може да бъде чуто. Проблема с чернокожите, COVID-19, с какво трябва да започне? Първо, той трябва да ограничи изказванията на вице-президента Камала Харис, която определено има много по-рязък изказ от него и носи много по-радикални възгледи и защитава много по-радикални идеи. Начинът, по който той наистина се изказва, е обединяващ и той трябва да продължава да говори така. Не трябва в момента радикалните крила в Демократическата партия да набират скорост, защото това в момента ще доведе до отново напрежение и разделение. Що се касае Европа, да, той прехвърли няколко мостове към Европа, зелената сделка, преговорите с Иран. Но тук има два основни проблема. Това е отношението на Съединените щати с Великобритания след Брекзит и търговските отношения, които Байдън определено не е фен на Брекзит. Първо и разбира се, второ, Съединените щати имат търговски дефицит с Европейския съюз. Така или иначе, колкото да има близки отношения между европейските лидери, сегашните и новия президент, всички положения ще има натиск този търговски дефицит да бъде по някакъв начин намален или изравнен. Така че, според мен, да, първо той ще обърне своя поглед в вътрешната политика, която в момента наистина напрежението е огромно. Но що се касае Европа, на второ, но не на последно място, ще има доста по-предвидим партньор Европа в сравнение с това, което беше Тръмп и неговата Америка първа. Няма как да не ви попитам и за Балканите, и България, и политиката, като си говорим в този смисъл. Имайки предвид и миналото на Джо Байдън, за нас има ли някакво значение от тук нататък? Какво ще се случва зад океана? Абсолютно да. Байдън може би е така най-европейския президент, който Съединените щати са имали от доста години насам. В тази група включвам не само Тръмп, но и Обама, който артикулира преместването на фокуса на американската външна политика към Азия. Азия ще продължи да бъде тема номер едно във външната политика на Съединените щати. В отношенията с Китай, начина да бъде така спрян възхода на Китай, не само икономически, но и военно, и въобще на глобалната сцена. Под този знак ще бъдат и отношенията с Европа. Що се отнася до Балканите, според мен Балканите няма да бъдат естествено никакъв приоритет, но ще бъдат лесно постижим успех. Тоест, ако администрацията на Байдън в някаква малка част от нея положи усилия и прояви интерес, заедно с Европейския съюз може да се постигне много, особено по отношение на преговорите Косово-Сърбия.
По отношение на Босна също там има голяма възможност за американско влияние. За България най-важното, в крайна сметка обаче, ще бъдат отношенията на Съединените щати с Турция. В момента виждаме, че те са извънредно обтегнати. Впрочем, турската информационна агенция беше първата, която осъди насилието над демокрацията в Съединените щати унази вечер. Как Вашингтон ще се отнася с Ердоган от тук нататък? До каква степен той ще може да продължава да прави каквото му харесва в Средиземно море? До каква степен Европа ще може да продължи да търгува с Турция и същевременно обаче да я сдържа? Това е големия въпрос и големия проблем и пред България, по причини, които няма нужда да обясняваме. Да. Господин Кремечев, съгласен ли сте? Определено отношенията с Турция според мен ще се влушат, тъй като президент Тръмп беше един от спирачките на вземане на решения и на Конгреса и на Сената за твърдяване на санкциите и мерките спрямо Турция. Това означава, че източното крило на НАТО ще се премести към България и Румъния поради ненадежността като партньор на Турция, което означава, че България и Румъния ще започнат да играят доста по-важна роля в НАТО, като допирна точка с руско влияние в Черно море. Що се касае останалите конкретни сблъсъци, това според мен ще е двата потока, Северен поток 2 и Турски Балкански, както искате да го наричате, където следващите ще продължат да оказват натиск, защото това определено влиза в политиката за отбрана и сигурност на Съединените щати, която беше и гласувана. Благодаря ви много за този анализ в нашето студио. До 20 януари, когато трябва да стане смяната на властта, има време, така че с интерес ще следим какво се случва в Съединените щати. Някой в САЩ смята, че има твърде много време. Нали? Така изглежда от днешна гледна точка наистина. Така че благодаря ви и ще се виждаме отново тук, за да коментираме онова, което там интересно или не ще се случва тепърва. Сега обаче отново ще отворим темата и за връщането на децата в най-малките ученици в училище. Сигнал за дълги опашки от първокласници пред входа на столичното 41-во училище подадоха родители. Причината се оказва задължителното измерване на температурата преди влизане в клас. Каква е организацията на училищното ръководство, ще ни каже сега София Цветкова. Добро утро! Добро утро, Хриси! За дългите опашки съобщават родители в социалните мрежи, публикувайки видеоклип, притеснени от факта, че децата трябва да чакат отвън. Повече за случая ще ни разкаже заместник-директорката на училището Галина Пенева. Добро утро! Каква е настоящата организация на училищното ръководство? В момента, за да не се струпват децата, тъй като времето се промени, сме отворили един авариен вход. В главния вход имаме термокамера, която измерва температурата на децата. Там, ако се съберат повече деца, стоят на метър и половина. Но през аварийния вход също може да се влезе. Има колега, който е дежурен, който ги насочва, ако станат повече децата отвън. Там с дигитален термометър също се измерва температурата. И децата да си влязат на време в час и да няма струпване. Най-вече заради трафика, който се получава при лошо време в София и дори да са тръгнали родителите на време, все пак никой не може да предвиди точно кога ще пристигне и така. Мисля, че няма струпване в момента. Защо се стигна до струпване предходните дни? Всъщност само вчера се случи. Първите три дни, откакто тръгнаха децата, нямахме такъв проблем. Вчера основната причина е времето, че се развали и просто децата пристигнаха повечето по едно и също време. Това е основната причина. Имате ли някакъв план за реорганизация, ако струпването продължи да се случва и през следващите дни, въобще следващите седмици? Както виждате днес, с начина, който сме избрали, с отваряне този авариен вход, нямаме проблем. Така че можем да продължим по този начин и мисля, че това върши работа за момента. Обсъжда ли се организация и за учениците в пети клас и нагоре, които също се планират да се върнат на училище? Как стои въпросът там?
5 и 7 класа втора смяна, т.е. те няма да пристигат по това време, когато пристигат малките ученици. Ако там има нулеви часове, има първи часове, което предполага също да не идват по едно и също време, но ако се получи някакво струпване, също ще отворим този вход и за след обед. И отново дежурните колеги ще насочват учениците, те са и по-големи, ще се ориентират. Там също се мери температурата, има дежурен колега, така че няма никакъв проблем за това. От тази седмица децата са на училище, всички деца ли са на училище, има ли отсъстващи? Как въобще върви обучението на този етап? Да, на училище са началният клас. Почти няма отсъстващи деца, освен на тези, които официално са подали такива заявления да останат дистанционно от къщи още време. Учебният процес си върви нормално, часовете са също нормално си вървят, няма намалени часове, започват си на време, свършват на време. Организацията си е съвсем нормална, както през другото време, преди дистанционното обучение. При случай на дете е заразено с COVID, как процедирате? По този план, който имаме за действие при COVID-ситуация, имаме помещение, в което детето трябва да остане. Обаждаме се на родител, имаме медицинско лице и трябва детето да си отиде в къщи, докато дойде да го вземе родителя. То си остава в това помещение, което сме отделили за тази цел. Какви препоръки можете да дадете на родителите, така че да се избегне ситуация като от вчера, да няма струпване на деца? Знаем, времето, температурите ще паднат, може би ще завали и сняг. Дайте им някакви препоръки, така че да се избегне тази ситуация. Единствено, ако имат възможност, просто малко по-рано да тръгват от къщи, предвид на това, че никой не може да предвиди колко време ще му е необходимо да стигне до работно място, до училище. Вероятно, някои имат по две деца на различни места. Просто ако могат малко по-раничко да тръгват, но ясно е и за тях, и за нас, че просто трафика не може да се предвиди, когато е лошо времето. Това е разбираемо. Благодаря ви. Ние се надяваме организацията да се случи и, разбира се, в името на децата, колеги към вас. Благодаря ти, Софи. Наистина пандемията промени много от нещата, чисто организационно, както в училище, така и не само. Именно за това ще говорим в следващите минути, защото за втора поредна година фестивала Сурва в Перник се отлага. Миналата година беше заради водната криза, тази година заради пандемията. Тук вече е кмета на Перник, Станислав Владимиров. Здравейте, господин Здравейте. Това е очаквана новина, може да кажем. Още преди месец с вас коментирахме, че най-вероятно фестивал и тази година няма да има. Все пак обаче, какво означава това за Перник? За най-голямо съжаление, за втора поредна година, както вие казахте, очаквано решение да не се проведе фестивал. Знаете, това е най-мащабният зимен фестивал не само в България, в Европа. И няма как такова огромно струпване на хора, не само българи и чужденци, знаете колко много гости посещават нашия фестивал, да ги събереме в условия на пандемия. Това означава един голям риск, един голям взрив, който може да предизвикаме и никой не желая това нещо да се случи. Нямаше как това тежко решение за втори път да не се вземе. Казвам го с най-голяма болка, защото фестивал, аз ви казах, той е с огромно значение не само за Перник, но за нас, за България, за Европа, но за нас перничани Сурва е марка, Сурва е живот за някои хора, Сурва е всичко. И доходи за някои хора, и за доходи общината. И за нашата икономика, да. Знаете, че община с мащабите на Перник, всеки един приход е от изключително значение. Какви са загубите? Можете ли да ги изчислите? Или по-скоро преките приходи, за общината мога, но трудно мога за тези косвените, които са за всички стопански единици, които по време на Сурва си докарват едни солидни доходи. Казвам го с най-голямо огорчение, но няма как. Надявам се тази година да е далеч по-спокойна, по-мирна и до година да проведем един наистина огромен, мащабен, емоционален фестивал. И веднага ще ви попитам нещо, което сигурно сте чули и като коментар. Сега Калофер си направиха мъжкото хоро, не се съобразиха с противоепидемичните мерки, а Перник не смеете. Защо? Не, има разлика. Фестивала Сурва е този мащабният фестивал, който се провежда в края на месеца. Традицията няма как да ня проведем, няма как да се забрани нещо, което няма как да бъде забранено.
и не бива да бъде забранявано. Затова тази автентичната сурва, която е на 13-14 януари, която е в ЮНЕСКО, която е част от световното културно наследство, ще се проведе. Аз и затова вчера имах среща с оперативния щаб, защото вие видяхте в Калофер, когато той кмета беше доста объркан, уж издал заповед, пък не издал заповед, като видя, че ще има така обществена подкрепа и вече каза, че издал заповедта. Затова тези разнопосочни сигнали от институцията не са добри, защото объркват хората, настройват хората, къса се връзката между общество и държава. Затова и какво аз изпреварващо исках да направя този разговор с оперативния щаб. Все пак сме в условия на пандемия и много ясно да им кажем, че при определени правила трябва да се проведе. Няма как да бъде спряна тази традиция. Вчера нахвърляхме, аз и пред тях ги казах и с нехото, че правилата е додоха от самите сурвакари, от хората, които искат да вземат участие в тези игри и за дистанция, за да не се объркват сурвакарските групи, да не се ходи от къща на къща, защото това е един от най-големите рискове, да не се струпват много хора. Самите групи изразиха готовност, авторитети сред тях, действително да наблюдават за спазването на дистанция, особено в публиката. Така че това са мерки, които със сигурност ще предпазят от това, от една хубава традиция да направим една голяма беля. Добре, значи да кажем, че ще има на все пак традиционната, да. Т.е. традиционна сурва. Като новина, традиционната сурва ще се състои на 13-14. Правят се вече организации. Общината с каквото може ще съдейства. И това е хубавото, че институцията и всички онези, които искат да участват в традицията, ще бъдат партньори, а няма да бъдем врагове и да се дебнем в тази ситуация. На никого не е нужно. Да поговорим малко и за решенията, които се взимат на местно ниво. Увеличавате такса смет за селата. Вкладница събират подписка срещу това. Обяснете ни, защо се случва? Вижте, дълги години разликата между такса смет в града и в селата е била драстична. Давам пример, един нормален апартамент в централна градска част заплаща някъде между 250-280 такса битови отпадъци, докато в селата тя варира от, това е годишно, докато в селата тя варира от 6 лева годишно до 25-30 лева в тези села, които ви цитирате, по-богатите. Сметоизвождането е различно, нали така казват? Няма толкова контейнери, не идва толкова често да не може, отпадъците. Няма как един пенсионер в централна градска част да покрива такса битови отпадъци на сравнително заможни хора, особено в тези села, които живеят. Тази липса на справедливост дразни перничани много, много дълго време. Затова тук просто се изравнява такса смет и тя вече ще е далеч по-справедлива, защото всички ние, вие сте давали доста репортаж, между другото точно тези села, и то след събота и неделя, когато те поканат гостите си от различни как краища на България, се генерира огромен отпадък и този отпадък се покрива с таксата на перничани, което не е справедливо, което създаваше редица напрежения. Предстои ни изграждане на втора клетка на нашето депо. Това трябва да се случи в рамките на тази година, защото капацитета на предишната ни клетка се изчерпва и има риск Перник да от водна криза да отида в друга криза. Тези средства са над 3 милиона и 400 хиляди. Тези средства трябва да дойдат от някъде. И по най-безболезнения начин с това увеличение, което се случи в селата ни, тези средства ще бъдат осигурени, за да не се изправим пред друга криза. По някой път управленските решения са тежки, управленските решения са болезнени, но когато много ясно се обяснат, когато се начертае хоризонта и пътеките, които трябва да се извърват, хората го разбират, няма чак такова голямо напрежение. Има напрежение в определени среди, има напрежение има в... Има и критики от страна на БСП, например, защото отново ви обвиняват за това, че тяхната политика за солидарност и за социална политика в случая не се изпълнява. За съжаление, не в БСП. В определени кръгове в БСП. Нали? Не трябва да слагаме всички... Доста често, слагайки под топ знаменател дадена тема, хора се прикриват под този общ знаменател. Не всички от БСП. Аз получих подкрепа и от ръководството в Перник, получих подкрепа от огромна част от моята партия. Аз ви казах, доста често има трудни решения, болезни решения. Аз не се притеснявам да ги взимам. Но каква солидарност виждаме, когато една пенсионирана баба в Перник плаща такса битови отпадъци на човек, който живее в
къща от 300-400 квадрата в, дали в Делта Хил или в Кладница, няма значение. Но господин Владимиров, няма да отречете. Да е солидарност, това е фалшива солидарност от някой мой партийни другари, които се опитват да засвидетелстват, което не им пречест. Да, но има атаки към вас от страна на БСП. Тази е поредна. Аз ви казах, има атаки от Корнелия Нинова, не от БСП. От моята партия винаги съм усещал подкрепа. Но, съжаление, Корнелия Нинова се оказа много агресивна жена, много първосигнална жена, много злобна жена, която не търпи критика, не търпи чуждо мнение. Единственото, което се случва в момента в моята партия, е разчистване на някакви лични сметки, което е изключително жалко, особено в периода преди изборите. Казвам с най-голямо огорчение, защото всички ние сме в тази партия, всички ние имаме някакви цели, някакви идеи, за да сме в БСП. Но това, което се случва в моята партия, веща е много тежка катастрофа на изборите, защото последната една година, година и половина, единственото, което може да асоциираме с БСП, е вътрешнопартийната саморазправа. Тази жена се оказа изключително идейно неподготвена, организационно неподготвена. Между другото, не знам, онзи ден си направих труда, много малко време имам да чета партийните новини, но ми попадна една новина за невероятна организационна реформа, която Корнелия Нинова извършва. И това е, че ще се назначат 31 координатори, които да бъдат близо до хората. Това е, или говори за изключителна некомпетентност, или е много нагла лъжа. Защото тези координатори, за които тя говори, са от времето на Сергей Станишев. И ти, същата тази председателка, уволни тези координатори преди няколко месеца и сега, връщайки ги, това било невероятна реформа. Звучи ми малко като личен конфликт. Имате ли личен конфликт с Корнелия Нинова? Разговаряте ли с нея? Не, аз принципът. Не. Много отдавна диалога е прекъснат и то не е по моя вина. Аз и друг път съм казал, тя живее в собствен неин свят и там има място за много малко хора. Да, но социологическите проучвания казват, че БСП по нейно управление, особено в последно време, дръпна напред. Тоест, къде виждате вие несправеното? Аз не го усещам. Това нещо, не съм социолог, не мога да коментирам неща, които не разбирам, но тези неща аз не ги усещам. Но тук говорим, и вие при малко ми говорихте за солидарност, за социалния момент. Вие изпуснахте. Тези дни бяха уволнени опитни организационни работници. Георги Гергов, например, беше изключен от партията. Георги Гергов беше точно фасадата. Ние да кажем, че се борим с някакъв богат човек в партията, същевременно уволнявам организационни работници. За тази организационна реформа ми говоря, защото сега все пак съм бил секретар и доста добре организационно познавам партията. И затова давам оценки. И уволнявайки опитни организационни работници в месеците преди изборите. И то на един единствен принцип. Тези организационни работници, единственото нещо, което ги обвинява, че те са били много близо до един от опонентите на съвсем скоро преминалия пряк избор за председател. И аз затова ви казах, тази жена се оказа изключително отмъстителна, изключително злобна жена. Тежки там няма да нищо. Към нея. Да, може би. Аз винаги съм бил откровен човек. Аз никога не съм си крил, винаги съм заставал за думите си. Лошото е, че ви казах, в период преди изборите, не трябва да съм голям гадател, за да прогнозирам, че ние ще катастрофираме много тежко. Единственото хубаво. Но вие спечелихте избори с ГЕРБ. Нямате ли подход, по който да направите това на национално ниво? Тоест да дадете такъв. Аз не знам Корнелия Нинова да е спечелила избори срещу ГЕРБ. Тя мрази тези хора, които са спечелили избори срещу ГЕРБ. Казах ви, единственото хубаво в тази недобра картина, която е в моята партия, че между тя разчита на едни много такива знакови бивши седесари в партията в момента. Тя разчита на автентичните социалисти. Единственото хубаво, че този седесарски период ще приключи след изборите. След катастрофата, която се очертава. Лошото е, че този погром, който направи Корнелия Нинова, ще тежи много дълго на БСП. Това е лошо и за България, защото когато политиците не си говорят от политическата класа, когато в водещото е злобата, отрицанието в политическата класа, ние няма как да начертаем едни по-дългосрочни хоризонти пред България. Казвам го с най-голяма болка. Следващият, който ще бъде предложен за изключване ли се виждате след Георги Гергов, говорики така опозиционно. Някои хора отдавна имат мераци да ме изключат от партията, виждайки в мое лице конкурент на различни нива, включително и Корнелия Нинова. Това няма как да се случи. Тя вижда конкурент във ваше лице като лидер на партията. Моят корен е прекалено дълбок, за да си позволи жена като Корнелия Нинова да ме изключи. Това го казвам с цялата тежест на думите, с които заставам за тях. Но казах ви, след този седесарски период, периода, който предстои пред БСП, ще бъде тежък. Но
този период ще бъде оздравителен, ще бъде полезен не само за БСП, ще бъде полезен и за България. Добре, разговор с продължение. След всичко, което си казахме и сега, и темата отворихме за БСП, аз, разбира се, кани госпожа Корнелия Нинова да ни гостува, за да може и да каже своята гледна точка. Хубаво и тя да говори по тези теми, а не да се крие зад пресъобщение на пресцентър. Добре, нека така да завършим. Кратко прекъсване, останете с нас. Знаете, първите дни на новата година дойдоха и с една тъжна новина. Напуснани актьор Филип Трифонов, любим на сцената и в киното за поколение българи. Филип Трифонов изиграва на 30 роли в киното и десетки на сцените на Театър София, 199 сатиричен народния театър. Разбира се, емблематични роли оставя той във филмите «Преброяване на дивите зайци», «Оркестър без име», «Лавина» и много други. Няма как да не спомена и «Момчето си отива». В следващите минути ще споделим и свои впечатления и думи за Филип Трифонов, въпреки че много трудно може да се говори и да се обобщи всичко, което той е направил за нашата култура. Ще включим сега човек, който го и познаваше лично, Георги Мамалев, който ще се включи в нашия разговор след малко. И разбира се, с един много важен анализ на професор Божидар Манов, който обаче е в студиото. Здравейте! Добро утро! Можете ли да посочите коя беше голямата роля на Филип Трифонов? Първо съжалявам, че ме поканихте по тъжен повод. И аз честно да ви кажа. Но пък той заслужава да кажем коректни, добри думи за него като изключителен актьор. Някак си да кажа, една роля ще го отскубне от богатата му филмография. Той има 39 филма. Вие споменахте и в много театри играл. Последните години имаше частна трупа с неговия приятел Николай Гундарев. Но Филип Трифонов ще остане в паметта на поколенията, сигурен съм, защото не с една роля, а с поне 5-6 филма от 70-те години той създаде самостоятелен образ в пантеона на филмовите персонажи «Момчето». Не случайно това се залепи за него, не само заради заглавието на «Момчето си отива», защото това е неговия втори филм, 72-а година, но предишната година, 71-а, Георги Дюлгеров го покани в един малък филм-новела «Изпит» по разказ на Николай Хайтов. Той там беше също едно момче, друго историческо време, друг културен контекст, друг конфликт и така нататък, но той беше едно момче, млад бачвар, който трябва да отстоява себе си в професията и като характер. И там подсказа, че има такъв персонаж, който във всяко време и епоха съществува и се развива, и то благодарение на такива емблематични примери. След «Момчето си отива», великолепният филм на Георги Мишев, сценарист, и Людмил Кирков, режисьор, последва и «Преброяване на дивите зайци». Вие споменахте следващата 73-та година. Същата година Ирина Акташева и Христо Писков направиха като песен също друго историческо време. След 9 септември 1944, други конфликти, други социални и политически характеристики, но там то беше пак едно момче. Момчето с своите основни характеристики. Ведра чистота. Това го повтори после и в «Оркестър без име», пак на Людмил Кирков, но вече сценария на Станислав Стратиев, 81-а година. Тоест едно десетилетие, в което той направи 5-6 филма, емблематични за поколението, и създаде образа на момчето като един поколенчески образ, към който лично аз съм също пристрастен. Скоби да кажа, ние с него сме връстници. Не просто връстници, в една година сме родени. В академията се разминахме. Той беше в последния клас на Апостол Карамита, в който почина 73-та. Аз тогава постъпих в академията. Буквално се разминахме по повод кончината на неговия прекрасен учител. Но Филип успя със своята актьорска пластика. Тя е в едно привидно сдържано лице, но киното обича такива актьори. То харесва такъв тип поведение в едрите планове и с много дискретен хумор, благодарение, разбира се, и на неговите автори. Тук държа да подчертая. Той създаде образа на момчето като поколенческа емблема.
Но за този обрат стоят авторите, талантливите сценаристи, спомена Георги Мишев, Станислав Стратиев, режисьори като Людмил Кирков и Едуард Захариев в Преброяване от дивите зайци. Но вижте, това е така, малко несправедливата съдба на киното. Тези талантливи автори са зад камерата и остават зад екрана, докато актьорът е пред камерата и върху екрана. Но той показва всичко това, което те правят. Именно защото този актьор, той дава лице, характер, душевност, съдба на своите персонажи. И затова остава като момчето с главна буква. Аз въобще не се изненадах, че последните дни по повод смъртта му всички публикации в медиите бяха каламбур с заглавието «Момчето си отиде». Еми да, да, момчето си отида. Нека да включим в нашия разговор и Георги Мамалев. Здравейте, господин Мамалев. Надявам се, че ме чувате добре. Да, чувам ви. Дали ме чувате и виждате? Да, всъщност, нека да продължим от там, откъдето и говорим в момента с професор Манов. Идеалният образ на момчето. Как си отиде момчето и за този каламбур, за който ставаше дума и в заглавията в последните дни след кончината на Филип Трифонов? Ами отиде си много достоен, за жалост много внезапно. Много внезапно. Всички сме попарени така изведнъж. Той имаше толкова много сили. Аз допреди 2 години играехме заедно в Народния театър в Сакол, Велур на Станислав Стратиев и той беше винаги пълен с енергия, неуморим. Винаги предлагаше някакви нови текстове. Понякога се увличах от това и след това не можех да се сетя за текста, който трябва да казвам. И затова в един момент спрях тези мои импровизации, но той продължаваше на всяко представление. Идваше с някакви нови открития по текста или пък той дописваше по някакъв начин самия текст. Но и това искам да кажа, че неочаквано. Той беше бив спортист, не се оплаквал от нищо. Момчето си отиде достойно. Може би, както казах, някакси внезапно, тъжно, рязко не напусна. Но той още от съвсем млад, аз си спомням първия филм, всъщност той ми беше като наставник тогава, защото аз още не бях влязал във Вити, снимах първия си филм, той ми играеше главната роля, става въпрос за филма на Пискови като песен. Той още тогава беше вече звезда. Беше излязъл в филма «Момчето си отива». И значи той да бил 24-25 годишен и вече беше звезда. Той остави много-много ярък актьорски път. Имаше той много, остави много хубави филми, много хубави роли в много добри филми. И тъжно е, че такива хора, които имат още сили да работят, така някакси внезапно не напускат. Ние го познаваме като актьор, както казах, любим на поколения българи, но можете ли да ни го опишете като приятел, като човека Филип Трифонов? Какъв беше той? Ами, човека Филип Трифонов никога не се изживяваше като звезда. Казахме, че го помня доста отдавна и съвсем доскоро пък играхме заедно. Никога не се изживяваше като звезда. Беше много-много добър човек. Това не са клишета, които се повтарят на всеки път, но той беше просто добър. Даже когато трябваше да каже нещо смешно, нещо иронично за нещо, за някого, той го казваше с усмивка. Изключително положителен човек. Както споменах при малко, много-много ден, готов веднага да се включи в всяка роля по този начин, по който да гледа да я обогати. Не само това, което му подават колегите или това, което му подава режисьора. Много добър и грижовен човек. Като приятел, чудесен приятел. Вие имате ли някаква любима роля? За това говорихме също преди малко. Може ли изобщо да бъде посочена една такава? Какво? Любима роля. Във филм, например. Не ви чух добре. Вие имате ли негова любима роля? Можете ли да посочите една такава? Доколкото разбрах, става дума за негова любима роля. Да. Ами аз мисля, че дали имам право аз да посочвам дали негова любима роля. Той се знае коя е моя любимата роля, но според мен ролята, която го изстреля и
така направил го емблема за младите. Аз лично самия съм гледал няколко пъти «Момчето си отива», е именно този филм. И той има много добри неща, направени с Людмил Кирков и в този филм, и в «Не си отивай», и след това и в «Оркестър без име». Мисля, че това е любимата му или ми роля. Ако питате за моя любима роля, аз също бих посочил, че това, защото тя е просто емблематична роля. Благодаря ви. Наистина трудно се говори в минало време за такъв актьор, както вие казахте, и за такъв човек. Благодаря ви за вашите спомени, които споделихте в нашия ефир. Професор Романов, има ли разлика между Филип Трифонов, който виждахме на театралната сцена, и в филмите като актьор? Да, разбира се, има разлика, защото на театралната сцена, и то в неговите общо взето камерни спектакли, той работи в условията на друга условност, театралната условност. Има възможност за живи импровизации, само проявлява себе си във всяко следващо представление. Но в киното е магията на запечатания спомен. Вие попитахте има ли любима роля. Да, разбира се, Еран, в «Момчето си отива», Еран, съкратено от «Рангел». Изключителен образ, който остана не просто ей така, като митология. Той е жив. Самия факт, че често се случва да видя в кръстословица име на филмов герой с три букви. И излиза Ран. Колко български актьори са така. Но това е, да речем, периферно, не е толкова важно. По-важното е, че той създаде около себе си тази аура, която киното създава, но той не се влияеше от нея. Беше, Мамалев каза, много приземен, честен, скромен човек и с един дискретен хумор. Дори първите минути на общуване не си сигурен дали се шегува или не. Понеже лицето му е статично, спокойно, но в текста, в диалога се промъква елегантен хумор, което е присъщо на талантливите хора. Докато говореше Мамалев, бяха тези знаменити епизоди от «Момчето си отива» с сладкарницата на Невена Коканова. Една буза от 6 стотинки. Това е крилата реплика. Тя остана в паметта. Впрочем, именно това щях да добавя и може би трябва и можете вие да ни маркирате. Той има емблематични реплики, които до ден днешен се знаят и се използват. Ето, една боза от 6 стотинки. Това е реплика, която не знам точно дали е написана от Георги Миша, дали е родена на терена, случва се и това импровизационно, но в този изключително ефирен любовен диалог с Невена. Какво любовен? Той е в кавички. Един абитюрент с една жена, която има своите грешки в биографията и така нататък. Но това е едно прекрасно общуване, което е незаменимо. Те са живи кати, те не могат да изчезнат. По този повод да кажа, че в тази много полезна рубрика «Българска кино вечер», всяка неделя вечерта, би следвало БНТ да покаже знаковите филми на Филип Трифонов. Със сигурност колегите мислят по този въпрос. И нека да завършим с болезнената тема за признанието. Ние като общество успяваме или на време да изкажем и своята признателност и да дадем заслуженето на актьори като Филип Трифонов? Вижте, това е много деликатен въпрос, понеже истински талантливите хора не се нуждаят от такова формализирано признание. Ордени, медали, награди и така нататък. Но позволявам си да кажа, дано да ми прости Филип, това, че той имаше признание на определено равнище, когато навърши 70 години беше обявен за почетен гражданин на София, което е много високо признание, защото това е от неговите съграждани. Но ето, значи пък, когато се присъждаха така наречените пожизнени награди или персонални пенсии, той беше отхвърлен. Което е непоносима горчивина за един чувствителен човек. Неизбежно застава въпроса, може би не заслужава. А това е болезнена равносметка. Талантливите хора са крехки, въпреки че не бива с това да се злоупотребява, но именно за това достоинство, с което той присъстваше, аз смятам, че ще остане. Още повече, че тези неща ще изтекат в забравата, но на екрана ще остане момчето, което не си е отишло. И някоя неделя много скоро пак ще го видим на екрана. Аз сам тук ще кажа, че нашите зрители още тази вечер в 21 часа ще могат да видят филма «Момчето си отива». За пореден път, така че наистина. Утре неговото поклонение, да. А той не си е отишъл. Утре неговото поколение от 11 часа, така че всеки, който може, нека да си ги каже последно с Богом в църквата Свети и Седмочисленици в София. И тогава да отиграем още едно заглавие на това поклонение с цветята да му кажем: не си отивай. Благодаря много. Благодаря много за този финал.
Да, няма как да си отиде всъщност. Той остава със своите роли, които и нашите зрители, пак казвам, до вечера една от емблематичните на РАН ще видят в 21 часа. А какво ще видите в 100% будни в следващите часове в ефира на БНТ? Ще разберем сега от Мария и Стефан. Здравейте! Добро утро, Хриси, на бабин ден. Днес е бабин ден. Ще обърнем поглед към младите акушер-гинеколози у нас и най-съвременните практики при раждане. Също така. Ще обърнем внимание на нещо изключително важно, което наистина вълнува мало и голямо. Какво е необходимо да знаем за ваксините срещу COVID-19? Трябва ли да се изследваме преди поставянето им? Могат ли да променят човешкото РНК? Могат ли въобще някакси да ни влияят руски, американски, германски, китайски и така нататък? Ще зададем тези въпроси на доктор Чорбанов ще бъде при нас, така че очакваме въпросите и на нашите зрители в нашата фейсбук страница. Убедени сме, че ще бъдат много, още от сега започват да валят такива. Ще имаме и бързи рецепти за бързащи хора с шеф Виктор Жечев, както всеки петък. А отгоре на всичкото за онези, които искат малко да си починат от цялата тази тематика, ще покажем и как да си направим съвършенните еклери вкъщи без никакви уреди. Ще си говорим с сладкаря Кети Ангелова. Толкова ще издадем за сега. Това е само до 10 часа, до 11 има още много теми при нас. Благодаря ви. Преди това обаче са новините в 9 с Юлия Наева. Хубави събота и неделя, уважаеми зрители. До понеделник, точно в 6.